Добро утро! Денят започва точно в 6. Благодарим ви, че се събуждаме заедно. Аз съм Христина Христова и днес заедно с поведа Терзийска, Румен Йовчев и Иво Бързаков ще ви покажем важното по света и у нас в спорта и времето днес. Останете с нас в следващите 3 часа. След малко ще ви кажем и какво сме приготвили в предаването. Днес редактор е Надя Томова. Тя ще ви очаква и с отговорите на анкетата ни днес. Ще ви питаме за патриотизма и родолюбието, Деня на Левски. Но при това акцентите в новините. Румане. Добро утро, Хриси, и добро утро и на нашите зрители. Убийство в Великотърновското село, Ново село. От късноснощи има задържан мъж. Подробностите след малко. 1086 са новите случаи с коронавирус при направени 10926 теста, който прави приблизително 10%. Продължаваме да държим висок ръст на заболеваемост. Великобритания ще бъде домакин на виртуална среща от държавите G7. Темата, разбира се, ще бъде овладяване на пандемията от COVID-19. Марсохода на НАСА кацна на червената планета. Това са само част от акцентите. Подробностите след малко. Видяхме първите кадри, малко по-късно и с подробностите. Иво, какво в спорта? Ами, доста фенове кацнаха така в офиса на Гриша Ганчев, за да могат да разговарят за решението на собственика на армейците да напусне стадион Българска армия. Говорихме с теб преди няколко дни, че може би е взето и на емоционална основа. Вчера са провели разговори феновете на ЦСКА с него за неговото оставане в армейския клуб. Дали той ще остане, все още не е дал категоричното си решение и становище по казуса. Да, все още никой не е казал нищо изобщо за тази среща официално. Какво се е случило на нея, какво не е. Така че продължаваме да следим тази тема и в предаването. Какво ще бъде времето, Павлета? Здравей. Добро утро, както и вчера ти самата коментира. Доста по-приятни бяха температурите, особено след обедните. Даже към пролет ни ги определихме след... Почти, да, но на фона на изминалите мразовити дни. А днес максимални температури в страната от 1 до 11 градуса, като около 1 ще са, т.е. най-низки ще бъдат в североизточната част от страната, а най-топ традиционно в крайните югозападни райони. Но подробностите веднага след новините. Така започваме днес. Вижте акцентите в предаването веднага след това и първите за деня новини по света и у нас. Наживо, кой ще ремонтира дупките в асфалта на Лъвов мост? По зрителски сигнал. Заради некачествено асфалтирана улица, блок в Русе се наводнява при всеки дъжд. Избори в пандемията, позициите на ДПС. Как ще може да се получава втората пенсия? С голи ръце в горящата сграда. Как инспектор Явор Генев стана един от пожарникарите на годината? 148 години от гибелта на Васил Левски. Как четем заветите на апостола днес? Продължава случая с 16-годишния Людмил, който загуби живота си в центъра на София, ударен от ток, да бъде тема номер едно в страната и с искания за различни оставки. Първата такава след трагедията с убитото ток от ток момче вече е факт. Постът си напуска дългогодишния архитект на район Триадица Иван Шишков. Той подава оставка, въпреки че не е подписал документа, позволил присъединяването на незаконен обект в мрежата. Жителите на столичния квартал Факултета протестираха след смъртта на Людмил. Те поискаха оставката на кмета на София Йорданка Фандъкова и на кмета на район Триадица. Спряха за кратко и влак, който преминава по линията през квартала. Оставката на главния архитект на района обаче стана факт през деня. От район Триадица нямат представа кой е подписал със запетая служебната бележка, с която е допуснато присъединяването на незаконен обект към електроразпределителната мрежа. Архитект Шишков също няма спомени, защото това е нещо, което е отдавна и тъй като той не е присъствал в сградата на районната администрация. Той няма как да знае физически кой е положил подписа под тази бележка, която вероятно или не има някаква съпричастност към всичко, което се е случило на датата на фаталния инцидент. Кой я е подписал? Каква е връзката? И каква е съпричастността на този документ към този фатален инцидент, който потресе цялата страна, ще констатират разследващите органи. Но въпреки това, днес сутринта, аз разговарях с главния архитект на район Триадица, който заяви, че ще напусне района с цел максимално изясняване на фактите и обстоятелствата, свързани с този инцидент.
И според районния кмет на Триадица, както според главния архитект Здравко Здравков, правната стойност на тези бележки е нула. Вчера от ЧЕС обаче заявиха, че това за тях е официален документ с подпис и печат. Такава е и позицията на адвокат Людмил Рангелов. Това е силно преувеличено да се нарече една служебна бележка с изходящ номер, с печат и подпис на длъжностно лице. Не може да се приравнява на билет за баня. Това е официален документ по смисъла на закона, на наказателния кодекс. Другият упрек на столичната община към район Триадица е, че не са задействали процедурите по премахването на констатираните незаконни обекти. На поисканата от главния архитект на София Здравко Здравков информация за незаконни обекти в район Триадица, те отговорили с работа на терен, каза още Божилов, и уточни, че списъкът съдържа 23 обекта, като за 6 са съставени констативни актове, останалите не са открити на място. Дебело държа да подчертая, че търговските обекти, които в момента са предмет на обществена дискусия, не фигурират в този списък. От столичната община веднага върнаха топката и отговориха, че писмата били две. Павилионите на булевард Гешов не попадат в обхвата на проверката по второто писмо, защото те не са разрешени от главния архитект на София. Тоест, те попадат в обхвата на проверката на първото изпратено писмо, към което е изпратена празна таблица, в която трябвало да бъдат систематизирани данните от проверките. И още един проблем за столичната община. Пукнатини в асфалта на Лъвов мост. Само 5 години след основния ремонт на съоръжението. Обектът е в гаранция и строителя ще отстрани проблема, коментираха от столичната община. Цепнатините на асфалта се появиха на кръговото кръстовище на Лъвов мост. Според изпълнителя на ремонта, причината са резките промени във времето. За съжаление, при ниски температури асфалтобетона губи част от своята еластичност. Той става по-крехък. Няма никакъв проблем, нямаме слягане, нямаме пропадане, нямаме напукване или компрометиране на някоя от конструкцията. Просто виждаме физическото издържение на работата на дилатацията. Или иначе казано, това са фугите, които трябва да поемат температурните колебания и големите температурни разлики от последните дни са ги разкрили. Въпреки тези обяснения, гледката предизвика възмущение сред преминаващите. Това е безобразие. Не мисля, че е нормално, но не разбирам, не съм строител. Нарочно го правят така, защото ако го направят, 50 години няма го пипни, до година остава без работа тая фирма. Лъвов мост беше основно ремонтиран само преди 5 години за 22 милиона лева. Както виждате и до мен, към днешна дата отново се налага ремонт. Той ще бъде поет от фирмата изпълнител, тъй като обекта е все още в гаранция, коментираха от столичната община. Все още обаче не е ясно кога ще започне работата. Температурите пак ще падат, ще се обработи при подходящото време, така че да се обработи и в дълбочина и този проблем в кавички да не се наблюдава. А подходящо време означава липса на валежи и температури над 10 градуса. Скандалният строеж на Алепу се оказва незаконен. Административният съд в Бургас обяви за нищожно разрешението за изграждането на подпорна стена с хотелски комплекс. След няколко съдебни заседания магистратите в Бургас уважиха протеста на прокуратурата срещу издаденото разрешително за строеж край защитената местност Алепу. Това решение е нищожно и че не може да има укрепване на свлачище заедно с хотел. И този строеж е абсолютно незаконен. Строителството на обекта към момента е спряно заради протеста на прокуратурата. Решението на Бургаският съд, че тази 4-етажна постройка е незаконна, е на първа инстанция. Ако то не бъде обжалвано, всичко ще трябва да бъде съборено. По време на разследването са установени документни престъпления. Сериозни са нарушенията при процедурата за издаване на разрешителното от 2018 година от тогавашният главен архитект на Созопол Светозар Рашков, срещу когото образувано и друго досъдебно производство за длъжностно престъпление. Възложител, който е представил документите за одобряване на строителното разрешение, няма, както и документите, които са входирани в цялата административна преписка, липсват при заявяването на разрешението, което атакувахме. Христо Бърдуков, който през 2018 година е бил общински съветник, твърди, че до разрешението за строеж се е стигнало след използвани порочни практики. Вървяха емисари, предлагаха едни пари, тук се подписваха разрешителни на шлеме.
От фирмата инвеститор заявиха в своя позиция, че уважават решението на съда, въпреки че то не съвпада с тяхното становище. Те първа ще се запознаят с мотивите. В 14-дневен срок решението на съда за незаконният строеж може да бъде обжалвано. Бременните жени не трябва да бъдат вакцинирани. Дамите, които планират да има дете, също не трябва да се вакцинира срещу коронавирусна инфекция поне 6 месеца преди да забременеят. Препоръката е на експертния съвет по акушерство и гинекология. Здравното министерство изпрати на личните лекари препоръките за имунизация на хората от рисковите групи. Иначе започва и вакцинирането на хората от четвъртата група по вакцинационния план. В очакване на масовата вакцинация. Доктор Чулакова отговаря за имунизационните кабинети в болница Пирогов. Всеки ден записва желаещи, но няма зелена светлина от здравната инспекция. Всичките тези кабинети са готови да заработят всеки момент. Има много хора, които искат да се запишат, но ние стоим на стендбай и чакаме. Говорим, поддържаме връзка, взимаме данни, с обещание, че ще се обадим, когато това стане възможно. Докато едни хора се записват в списъци, други от втора или трета фаза пропускат, че са си за ваксина. При примерно заявен списък от 170 човека, които са заявили, че имат желание да бъдат ваксинирани, реално се явяват не повече от 50. И този проблем веднага възниква, рефлектира върху хората, които са ги очаква да дойдат да се вакцинират. Защото ние правим, примерно, една заявка да вакцинираме днеска 500 човека. От тези 500 човека идват реално 30%. В Пловдив също се сблъскват с този проблем. Вчера от 50 записани за сутрешната вакцинация, защото има и следобедна, се появиха само 3. Това оказва влияние върху темпа на вакцинация според здравните власти. Не е нормално и не е човешки да има хора, които чакат да бъдат вакцинирани, в същото време ние да не ги вакцинираме, защото очакваме някой да дойде, а той да не идва. Има неравномерност по отношение на вакцинирането. Виждате върховете, това са по около 5000 вакцинации, извършени на ден. Падовете, ниските падове, това са събота и неделя. Това са най-вероятно, това са хората, които събота и неделя искат да почиват, не се явяват на вакцинации. Затова вакцинационният щаб предложи да се премине по-рано от предвиденото към четвърта фаза. В крайна сметка кабинета функционира, нали? С тази цел те ще минат фазите, които са основните, нали, за тези, които са на първа, втора, трета линия или така наречените втора, трета фаза и социални работници в това число на следващ етап, след което останалото ще бъде за всеки един гражданин, както при личния лекар, така и тук. Личните лекари имат основна роля. Днес те получиха и препоръки кого да вакцинират и кого не. За сега бременни жени и жени, които до 6 месеца планират бременност, не следва да се вакцинират според указанията на експертните съвети. Алергиите по принцип не са противопоказни за имунизация, но има и изключения. В болничните пунктове ще могат да се имунизират и хора, които имат личен лекар. Аз имам обаждания от много лични лекари, които не желаят да осъществяват вакцинацията по една или друга причина. Една от големите причини е, че не всички работят с деца и нямат опит с вакцинирането. За сега не се променя графикът за разхлабване на мерките. Заболеваемостта се увеличава, но все още достатъчно плавно. 25 партии и 6 коалиции са получили регистрация в ЦИК за участие в предстоящия парламентарен вот, обявиха от комисията. Срокът изтече в сряда, 17 часа, а документи подадоха общо 31 партии и 8 коалиции. 6 са партиите, на които Централната избирателна комисия отказва регистрация до момента. Сред тях е и НДСВ. Поради това, че не бяха изпълнени условията на член 133 от изборния кодекс, а именно липсваха документи, имаше непълноти, подписките не бяха представени в електронен вариант, т.е. не отговаряха на условията за регистрация. Нерегистрираните партии имат право да обжалват пред вас. За други 5 партии и 2 коалиции, които са представили документите си едва вчера, все още тече проверка на събраните подписи на избиратели, които трябва да са най-малко 2500. За да може всички желащи членове на секционни комисии да бъдат вакцинирани с двете дози и да имат имунитет на 4 април, ЦИК изтегля консултациите за съставянето на комисиите по-рано на 22 февруари, а назначаването за 1 март. Предложението на ЦИК е да бъдат вакцинирани всички резервни членове на секционните избирателни комисии, които партиите и коалициите ще предложат.
Възможно е именно резервните членове да формират мобилните секции, обясниха от комисията. Онлайн от чужбина са подадени вече 34 230 заявления за участие в изборите. Добре е всички, които имат възможност, намерението участват да подадат такова заявление, защото това ще е основанието, т.е. броя на заявленията ще бъдат основание за създаване на секции. Марияна Николова е новият вице-премьер, отговорен за участието на правителството в изборния процес на мястото на Томислав Дончев, съобщиха от ЦИК. Днес тя участва в работна среща с отговорните институции. Универсалните фондове ще плащат три вида втора пенсия, реши окончателно парламентът чрез промени в Кодекса за социално осигуряване. Вноските за втора пенсия ще могат да се месят в НОИ от 1 до 5 години преди пенсиониране, реши окончателно парламента. Но всички неясноти и всички важни въпроси, свързани с тази втора пенсия, ще коментираме и днес в предаването с експерта Иван Нейков, така че може да задавате вашите въпроси към него. Малко по-късно в предаването предстои тази тема. Общо 4 819 000 души се осигуряват за втора пенсия в края на 2020 година, сочат данни на Комисията за финансов надзор. Те са акумулирали над 17 294 млн. Лева. Първите 17 000 жени, родени през 1960 година, ще се възползват от втората си пенсия още тази есен, а мъжете през 2024 година. От левицата предложиха хората да могат да прехвърлят партидите си от частните в държавния фонд непосредствено преди пенсионирането. Да защитим осигурените лица, а не пенсионно-осигурителните дружества. Те не избират дали да внасят, те са задължени. От ГЕРБ не се съгласиха. Много добре звучи популистки, но това е един небалансиран подход, защото непрекъснатото и произволно прехвърляне на тези средства би довело до компрометиране елементите на пенсионната система. Председателят на социалната комисия Хасан Адемов също имаше резерви към предложението на левицата. Предлагате откъслечно индивидуални някакви предложения, които по никакъв начин не се вписват в философията на предложения от вносителя проект. Така парламентът прие сложна схема от срокове за прехвърляне на вторите пенсии в НОИ, вариращи между 1 и 5 години преди навършване на необходимата възраст, считано от 1 януари следващата година. Универсалните фондове пък ще плащат три вида пенсии. Пожизнена ще получават родените след 1 януари 1960, които имат достатъчно средства в личните си партиди, за да им бъде отпусната поне 15% от размера на минималната пенсия за съответната година. Разсрочено изплащане на сумата за определен брой години ще има и за хората, чието партиди не са достатъчно големи, за да получат пожизнена, но надхвърлят три пъти размера на минималната пенсия. Еднократно изплащане е възможно за хора, които имат в партидите си по-малко пари, отколкото е размера на три минимални пенсии – 900 лева. Важна за мнозина промяна, хората продали колите си преди края на 2017 година, ще имат възможност да анулират регистрацията им в пътна полиция. Вътрешната комисия на парламента, знаете, прие промени в закона за движение по пътищата, а промяната е важна за онези от хората, които са препродавали колите си през годините. Синди Маджар живее във Великобритания със семейството си от 2014 година. През 2015 продава колата си, като я прехвърлила на новия собственик пред нотариус. Преди 2017 година закона не разрешаваше на продавача да направи пререгистрация на автомобила и в случаите, когато купувача пропусне да извърши тази промяна, автомобила може да бъде продаден многократно, а първия продавач продължава да се води собственик по регистър. Така се случило и с Синди. През 2015 купувачът не променил регистрацията в КАТ, а след това препродал колата на друг. Последвала нова препродажба, но в регистрите на МВР автомобилът продължавал да се води собственост на Маджар. Поредният собственик продал колата на гръцки гражданин. В началото на миналата година полицията в Гърция задържала автомобила с нелегални мигранти. Справка в полицейските регистри показала, че колата е собственост на българката и срещу нея започнало наказателно разследване. Била издадена и европейска заповед за арест. В Великобритания младата жена не подозирала, че е издирвана. В началото на годината разбрала, че е бременна за втори път и със съпруга й се прибрали в България. Решихме да си идваме тук и в летището изведнъж ме хванаха, нали, и ми казват, че имам европейски заповед за ареста. И аз тогава разбрах, нямах си представа с тази кола какво се е случило, защото аз ще живея в Англия по принцип.
веднага изпратили документи, които доказват, че Синди Маджар не е собственик на автомобила. От Гърция отговорили с искане жената да бъде предадена на съдебните им власти. Така бременната във втория месец попада в ареста, където трябва да изчака решението на съда за екстрадиция. От един месец съм и съм много притеснена. Просто ужас. От стреса, който преживявам, ме притеснява да не си сгубя детето. Аз не искам да ме екстрадират, защото никога не съм била в Гърция. Синди Маджар, оказва се, не е единствената, която е издирвана по обвинение за подпомагане незаконен трафик на мигранти. Поне само на територията на Република Гърция имаше няколко такива случаи, в които срещу български граждани бяха образувани досъдебни наказателни производства. 87-годишен мъж от Монтана е осъден на 27 години затвор, без да е ходил в Гърция, но бус, който бил продал още през 2005-та, е задържан с нелегални мигранти край Солун. В парламента обсъждат промяна в закона, която ще позволи на хората, които са продали колите си преди края на 2017 година, сами да заявят свалянето на регистрацията им в пътна полиция. В Австралия осъмнаха без възможността да четат новини във Фейсбук. Социалната мрежа забрани разглеждането и споделянето на новинарско съдържание в държавата континент, а причината е спорен медиен закон, който ще задължи и технологичните гиганти, сред които и Фейсбук, да плащат за медийно съдържание. Потребителите на Фейсбук в Австралия са в информационно затъмнение. В послание на мрежата се казва: в отговор на предложения от Австралия нов медиен закон, Фейсбук ще ограничи издателите и потребителите в Австралия да споделят или да разглеждат местно и международно новинарско съдържание. Причината: до дни предстои да бъде одобрен законопроект, който ще задължи компаниите като Фейсбук да плащат за новинарско съдържание на всички медии по-отделно или ще подлежат на санкции. Забраната на Фейсбук е ужасна. Аз използвам платформата, наваксвам с всичко и се информирам за всичко от едно място. И ако преди дни Google сключи договори с няколко медии, то компанията на Марк Зукърбърг избра друга тактика. Според тях действията на австралийските власти показват тяхното неразбиране на отношенията между Фейсбук и медиите. Последните публикуват доброволно връзки към съдържанието си и така печелят. За кратко Фейсбук спря достъпа до държавни агенции и институции, които разпространяват важна информация за здравето и извънредните събития. Премиерът Скот Морисън определи разприятеляването като арогантно и разочароващо, но твърдо заяви, че страната му няма да бъде заплашвана от високотехнологичните гиганти. Google и Facebook са важен елемент от дигиталната екосистема на Австралия. Те са важна част от икономиката. Изяснихме, че искаме те да останат да работят тук. Но изрично посочихме, че ако искаш да правиш бизнес в Австралия, трябва да се съобразяваш с законите в Австралия. Австралия не е голям пазар за Фейсбук. Компанията вече плаща за определено новинарско съдържание в няколко държави. Според анализатори, социалната мрежа иска да изпревари събитията и тя да диктува правилата. С действията си Фейсбук показва какво би се случило при опит за регулация в нейното поле на действие. Австралия обаче е решила да е пионер в тази сфера и едва ли ще отстъпи. Испанската полиция използва сълзотворен газ срещу протестиращи в Мадрид и Барселона. За втора поредна нощ там се проведоха демонстрации в подкрепа на рапъра Пабло Хасел. Той беше осъден на 9 месеца затвор заради съобщения в социалните мрежи, в които възхвалява насилието и обижда монархията. По време на протестите пострадаха над 60 души. Протестиращи изразиха подкрепата си към Пабло Хасел с бурни демонстрации в Мадрид и Каталуния. Демонстрациите прераснаха в сблъсъци с полицията. Само в столицата бяха ранени 55 души, 35 от които полицаи. Протестиращите хвърляха различни предмети по силите на реда и издигнаха барикади. Причината за безредиците е арестът на каталунския изпълнител, осъден на 9 месеца затвор за прослава на тероризма и обида на испанската монархия. Случаят предизвика дискусии за свободата на словото. В подкрепа на Хасел беше инициирана петиция, подписана от над 200 творци, сред тях режисьорът Педро Алмодовар и актьорът Хавиер Бардем. Това ми изглежда крещяща несправедливост, абсолютна липса на уважение към основните права. Рапърът, чието истинско име е Пабло Ривадула Дуро, сравнява испанските съдии с нацисти и нарича бившия крал Хуан Карлос мафиотски бос. Хасел трябваше да се яви в затвора на 12 февруари, но вместо това се барикадира в университета в родния си град Лейда. В крайна сметка беше арестуван от властите. На фона на разгорялата се дискусия правителството обяви, че законите, касаещи свободата на словото, ще бъдат по-малко рестриктивни.
При всички въпроси, които проистичат от свободата на изразяване и не носят риск за безопасността на хората, санкцията лишаване от свобода, по наше мнение, е неподходяща реакция в контекста на демокрацията. Случаят на Хасел напомня друг подобен на рапъра Валтоник. Музикантът избяга в Белгия през май 2018 след потвърждаване на присъдата му в Испания за възхвала на тероризма и на баската сепаратистка групировка ETA. Сега ще ви представим и четвъртата песен на Виктория Георгиева, българският претендент за Евровизия. Знаете, преди броени дни беше съобщено, че зрителите на конкурса от цял свят ще могат да се включат в процеса по избор на българската песен за Евровизия 2021, а това ще се случи на специално създадена платформа. Cause I've never understood how so much can fit in little me. Star-crossed soul, and I'm used to letting go. Sink deeper in the flow of it. My demons know exactly where my fears are. След минутка ще направим обзор на социалните мрежи. Имате време до тогава да гласувате на нашата анкета на Facebook страницата ни, да ни започва БНТ. Питаме ви за патриотизма днес в деня на Левски. Останете с нас. Традиционното време, в което поглеждаме към социалните мрежи и следва сега. Както ви казах, днес в деня на Левски ви питаме за това дали сме достатъчно родолюбци и патриоти в днешно време и възпитаваме ли в това и своите деца. Може да отговаряте с да и не, разбира се. И вече виждаме и първите коментари на Георги Марков и Женя Попова с една единствена дума, която описва всичко днес, което може би повечето от нас чувстват. Поклон. Наистина поклон пред делото на Васил Левски. Виждате и как върви гласуването до момента. За съжаление, тоест не за съжаление, не знам. Може би повече от тези хора, които в момента са гласували, се определят като родолюбци. Не знам обаче дали можем масово да направим такъв извод или не. Малко по-късно, когато съберем и повече мнения и гласувания, ще имаме и по така представа за нещата, поне като нагласи. Сега ще продължим с едно нещо, което е хубаво да отново да обърнем внимание. В групата забелязано в Разград ни бяха показали колегите, но добре. Нека с един резултат от нещо, което коментирахме преди около седмица, да ви покажа. Сюжет от Стара Загора. Може би си спомняте, коментирахме това, че има доста опасни дървета пред един жилищен блок и хората там чакат своя ред, въпреки подадените жалби, доста време, за да бъдат премахнати тези дървета. Вече това се случва. И държим да ви покажем тези снимки, защото в крайна сметка, не че това не е част от задълженията по принцип на администрацията да си върши работата, но когато пък има някаква бърза реакция, си заслужава да се покаже. Ето, виждате, вече мястото изглежда по друг начин. Особено, когато е бърза реакция. Да, стремително бърза реакция. Защото аз също съм чакал с години да дойдат конкретно дърво, което е посочено. Да. Че е опасно, но действително при бърза реакция заслужават адмирации в случая от местната община. Да, за два дни реално опасните дървета са премахнати, на другите клоните са окастрени, така че вече се надяваме и хората там са малко по-спокойни. Припомняме само, че имаше едно дърво паднало върху автомобил. Вече нещата изглеждат по различен начин. Нека и без да се налага да подаваме подобни сигнали, да си пожелаем, че на много други места нещата ще се случат по този начин бързо. Това искахме сега да коментираме в групата Забелязано в Разград. Пламен Димитров, ако от АПИ ме убедят, че в Разградско има път, за който ще си струва да платиш винетка, то и аз ще призная, Б.Б., знаем за кого става дума, че що годе някакъв държавник, пише Пламен. Ето ги и снимките, които той изпраща. Дали е в Разградско или някъде другаде? В Разградско е. Определено в Разградско. Този участък е малко след Велико Търново, където се отклоняваш за Разград.
то е потресаващо състояние. Иска да кажа, че подобни пътища можем да видим на много други места. Много е подобна ситуацията, за съжаление, особено когато е в третокласната пътна мрежа. А има един друг участък, който прилича повече за писта, за така мотописта, за скокове такива. Доста, така, ако искате да покарате такъв тип, на такъв тип участък, може да отидете там. Пробвате офроуд, възможностите на някои шофьори, не е добра идея, както се казва, но това е положението. Ето Павлета каза, че минува през една така неравност, която се я обработвали за полагането на асфалт. И възможността да я забележа преди да мина върху не, през нея. Да, и това се случи доста внимателно, бавно, плавно, така че не се нанесе никаква щета на автомобила. Сега искаме да ви покажем и нещо от квартал Младост. Ситуацията вече е малко по-различна най-вероятно. Не заради нещо друго, защото снега започна да се поразтапя. Но вътрешно-кварталните улици и онези, които изобщо не са виждали снегорин, ето така изглеждаха в предишните няколко дни. Сигналът е от Габриела Янева. Здравейте, сигурно до гуша ви е дошъл такива снимки и клипове, но не можах да се въздържа да не ви ги изпратя. Това са улица на един от най-скъпите квартали в София. Цените на имотите тук в Младост са около 1300 евро на квадрат. В този пренаселен скъп квартал хората си купуват жилища, плащат данъци и накрая се борят с кишата или да по улиците седмици наред. Да не говорим, че на места тротуари няма, тесни са или са с паркирали автомобили и всички се борят за място на асфалта. Коли, пешеходци, деца, ами как да не е възмутен човек. Трябва вече очевидно майките да се образяват какви колички купуват на децата си и затова да преминават през високо проходими. Подобни, да, подобни трасета. Наистина и тук важи изречението, че това нещо, не, може и да кажем, че не е в Младост, сигурно подобно и в Дружба, и в други квартали на София, сигурно подобно и въобще в други градове. За съжаление, вътрешно-кварталните улици и блокови пространства често остават в страни. Не, във въпросния клип виждаме как една майка с количка върви срещу нейди в автомобил. Тя няма къде да мине, за да се качи с количката. Няма почистен тротуар. Но на клипа се вижда как и шофьора все пак в крайна сметка отбива, прави място, за да мине жената, но не е този начинът, разбира се. Сега въпросът е в какво състояние е тротуара под снега. Дали почките са добре, за да може да се движи. Въобще не се вижда никой тротуар. Обикновено. Обикновено е за тротуара. Може да я спрат полицай тази жена да й премерят грайфера на гумите сега в тази зимна обстановка. Дали са зимни гуми? Да, дали е с зимни гуми, може да го убят. Въпросът е дали не ще го убият или бебето, което се вози в такава количка, извинете. Ами водача. Водача, бебето е пасажир, само да отбележим. Е, понякога може да помага. Добре. От Любота забелязано в Пловдив, това е едно кръстовище на бившата полиграфия в Пловдив. Сега тук виждаме, че има нарушение при положение, че имаш само край на, само за наляво и само за надясно. В нарушение виждаме, че е предния автомобил, но най-отпред белият джип, който е. Друг е въпрос, че е спрял на пешеходна пътека. Има доста интересни коментари. Тук при 3-4 автомобила за ляв завой наистина се получава задръстване. Малко по-надолу има друга пресечка и няма как да излезнат автомобилите от нея. Така че по-скоро отбелязваме това, че автомобилът най-отпред, който е спрял, на пешеходната пътека и не позволява да се пресече, включително и другия. Поредното, така общо взето, нескопосано преминаване през кръстовище. Да кажем, че е възможно шофьора просто да не е знал как е организацията на движението в това кръстовище. Да, и такива коментари, и такива коментари имаше. Въпреки, че много добре си го каза, но вижда се отдалеч, но може тук, някой да тук, се... конкретно на това кръстовище, ясно, на това кръстовище, действително имаш само за една лента за ляв завой и само една лента за десен. Така че при всички положения автомобилът, който беше в дясно, е в нарушение и предизвика възмущение на потребителите в социалните мрежи. Любимата ти група, Хриси, различният люлин, отново вчера една публикация, която така, ето един... Еми различно, ето виж, не е ли така? Да, ма днешните деца няма да разберат какво е това. Родителите им ще им обяснат какво е това. Да. Един молив липсва. За да въртиш касетка, да връщаш касетката. За да превърташ, да, точно така. Много добра фантазия на някого. Добре се е получил наистина. Да, добре е изглеждащ. Сега, забелязано в София, аз очаквах малко по-напред към скастрените дървета.
Тук това е от в младост, доколкото става ясно, публикацията на Магдалена Лазарова, ако не се лъжа. Някакви боболечки, които са налазили дърво. Тук трябва да обърнем внимание, че действително хората, които се занимават с отсичането и обгрижването на дърветата, трябва да следят за тези неща, защото явно това дърво е болно от нещо и трябва да се вземат мерки. COVID. Имаше. По дърветата. Доста. Ще мине PCR. Интересни бяха коментарите. Включително даваха предположение на каква точно боболечка са това ларвите. Да, имаше, че подобни дървета има и в Люлин. Боболечки такива имаме. Точно стана дума, че трябва да се обработват тези дървета с специални медикаменти, химически разтвори, да, които да ги държат в добро състояние. Все пак има доста стари дървета, в, не само в София, и в другите градове, които си заслужава да ги запазим. Павлета, това е по твоята част сега. Да, дай сега с теб да покажем камилите. Много искаме с Румен тази сутрин да ви покажем как вали сняг в Саудитска Арабия. И виждахме сняг и панди, сняг и кучета, сняг и котки. Но сега ще ви покажем сняг и камили в планинската част Табук, в северо-западните райони на Саудитска Арабия. Заваля сняг. Не е необичайно там да падат ниски температури, не е като да не се е случвало, но определено това е доста рядко срещано явление да вали сняг и в тази част. Извинявайте, обаче пандите са по-забавни на сняг. Много са скучни тези камили. Ами, може би пандите по-така са свикнали да виждат сняг, да, доколкото камилите са сигурност. Те ще ги натрупа снега, така като си стоя. Да. Камилите определено е изненада. Да. Така. Скоро ще си не знаем колко комфортно са се чувствали според при тези зимни условия. Според прогнозите, така поне четах коментари, в следващите няколко дни дават да продължи да вали сняг в Саудитска Арабия, което наистина си е за тях прецедент. Прекрасно си подготвени тази сутрин по прогнозата за времето. Хората, ако са решили да си купуват камила за България, виждате, че устоява така ниски температури и може да се справят. Еми, кончета, камили, кози. Камили са отглеждани в България, дори в Ивайловградско преди години. Да, така че тук камилите са се чувствали много добре по нашите географски ширини и то не отдавна. Хората помнят. Да погледнем как се чувстват обаче. Сега това предполагам са портокали. Отново в Истанбул. Вчера показахме какво се случва с времето там. Доста студено, снежно, абсолютно зимно. И понеже говорим и за ледени висулки, ето една интересна снимка. А в цяла Турция ли е така, Павлета? Защото... Ами това е в Анталия, доста, как да кажем, място, където курортно свързваме го, да, с слънце. Допреди две седмици отборите бяха там. Да. Да, плаж, море, доста така по-високи температури, но ето че и в тази част на Турция. Продължавам с висулките. Снимката е от Тексас. Понеже ние показвахме при нас от улуци, покриви и така нататък, сега аз ви показвам какво се е случило, защото наистина последните дни много силни снежни бури в голяма част от Съединените американски щати, включително и в Тексас. Обилни снеговалежи, много ниски температури до минус 22 градуса. Прекъснато електрозахранване, в новините също сме го коментирали. Така и че тук имаше и конкретен проблем, за да се стигне до тази висулка по този начин на вентилатора, но все пак беше... Мисля, че до минус 22 паднаха там, да, температурите. Това затрудни добива на нефт. Някои го изкоментираха, че това доведе и до лекото покачване на цените на нефта на международните пазари. Предполагам, че и вие сте го усетили като шофьори. Аз карам електрическа кола. От кога има? Така може да си почистите колата иначе. Да, и аз го видях. Такава машина за листа е реално тя. Но върши работа и за сняг. Виж ти, каква е идея. Просто за секунди вероятно се разчиства. Зависи. Но между другото, ако се върнем на вентилатора, едва ли е голям проблем за хората, които са в Тексас и особено в Лас-Вегас, едва ли им пука точно за този вентилатор и че има висулки, защото на тях им е важно какво има в банковите им сметки, да не са замръзнали. Това каза току-що Румен, че се отразява по някакъв начин и на това. Ами не, смисъл за казината говори. Добре, да. Важно. Лошото време се отразява. Със сигурност си затруднява. Това детенце е доста добро с топка в ръка и не само една.
На само 8 години, но вижте как, как отлично се справя с своята координация, за да може да продължават тези топки да, така, да жонглира с тях. Много благодарение добра. На земята. Много е добра. Много добро изпълнение. Браво. Ние само докато го гледам, ни се зви свят. И Леброн Джеймс пусна една картина от своето имение, не е къща дори това, в което живее Леброн Джеймс. Доста време измина откакто Кобе Брайант така загина в катастрофа с хеликоптер. Вече близо година и месец. Ето го Кобе, една от легендите в световния спорт, въобще не само в NBA. Хаштаг легендите не умират, е написал Леброн Джеймс. Той обаче успя, така да се каже, да влезе в неговите обувки, макар че е малко трудно в Лос Анджелис Лейкърс, но да изведе през тази 2020-та, която измина, да изведе Лос Анджелис до шампионската титла. В чест на Леброн Джеймс, на Кобе Брайант. Да, те бяха доста близки. Добре, нека така да приключим с обзора на социалните мрежи и да продължим към спортните новини. Стихи кърмичка, която гони котка, но следващия път. О, благодаря за което. Ами то днес излиза филма за Том и Джери, така че можеш да го гледаш по кината. Продължаваме нататък. Наживо, кой ще ремонтира дупките в асфалта на Лъвов мост? По зрителски сигнал. Заради некачествено асфалтирана улица, блок в Русе се наводнява при всеки дъжд. Избори в пандемията, позициите на ДПС. Как ще може да се получава втората пенсия? С голи ръце в горящата сграда. Как инспектор Явор Генев стана един от пожарникарите на годината? 148 години от гибелта на Васил Левски. Как четем заветите на апостола днес? Добро утро, уважаеми зрители, на онези от вас, които сега се присъединявате към нашата компания. Разбира се, един от акцентите ни днес са честванията по повод 148 години от гибелта на апостола на свободата Васил Левски. Ето защо и на нашата фейсбук страница Деня започва днес ви питаме: родолюбци ли сме днес и възпитаваме ли в патриотизъм следващите поколения? Да видим как върви гласуването до този един момент. Знаете за да и не и как може да гласувате. Та смятате ли, че сме родолюбци? Повече от вас гласуват с да. Дано наистина да е така. И да не е само днес, разбира се, защото особено днес ще видим и в социалните мрежи ще изобилства сигурна само цитати на апостола, които наистина са вдъхновяващи, но е важно да ги следваме и през останалите дни. Йордан Димитров, за съжаление, пише той в новите учебници по история, Васил Левски е посочен като престъпник, заловен около София, осъден от Софийския съд. Коментарите оставам на вас. Малко по-късно с историци ще коментираме и тази тема, и изобщо за това как днес апостола се чете, как се приема и как се възпитава следващото поколение във всичко това, което той завеща като, и като дело, и като завет. Радослав Балев, Левски е България, Елка, Милен Николови, поклон, Ясен Романов. Всяко училище провежда инициативи за възпитанието по родолюбие. Това може да се види в публикациите, които са поместени от учениците за Левски тези дни. Важна роля по родолюбие играят и родителите. Напълно сме съгласни и се присъединяваме към това. И именно ще се възползвам от този коментар на нашия зрител, за да отидем и към следващата тема. Наистина, не малко училища днес имат различни инициативи, но в Карлово нормално и днес е кулминацията по проявите, посветени на 148 години от гибелта на Левски. Тази година ученици от училище Васил Левски решиха да покажат своето отношение към най-великия българин, като заснемат филмова импресия с най-важните моменти от живота и делото на апостола. С повече подробности сега Станислава Христосова ще ни разкаже повече. Здравей! Здравейте от Национален музей Васил Левски. Намирам се пред експозицията, която днес на 19 февруари най-добре олицетворява гибелта на апостола на свободата, залавянето на Васил Левски пред Къкринското ханче. Учениците от средно училище Васил Левски тази година решиха по по-различен начин да изразят своето дълбоко преклонение към апостола на свободата и най-великия българин. С повече подробности сега ще разберем от Христо Ботев, който се превъплати в ролята на Левски. Кои бяха най-важните моменти от живота и делото на Левски, които заснехте във филмовата импресия «Апостоле на моята вяра»? Във филма представихме Левски такъв, какъвто е в нашите очи. В сцените бяха
захвърлянето на расото, след което се отдава на революционна дейност, създавайки революционни комитети. Учителската му дейност в Карловско също, както и писма до Панайот Хитов и Любен Каравелов, които той пише. Трудно ли беше да изиграете ролята на Левски? Ами да, доста трудно е, но се опитах да се представя по най-добрия начин и той ме вдъхнови да го направя. Тук са също така и твои съученици, които участваха в филмовата импресия. Как ви вдъхновява Левски? Ева Караиванова, което есе ще прозвучи само след няколко часа на площад Васил Левски по време на възпоменателния митинг. Първо искам да кажа, че съм изключително щастлива и горда от факта, че в един от най-личните дни за карловци, а именно 19 февруари, точно моите мисли и разсъждения за Апостола на свободата ще прозвучат на паметника и ще могат да бъдат чути както от цялата карловска общественост, така и от гостите на града. В есето си пиша, че както Левски се родил във време, което има нужда от него, така и нашето време се нуждае от нас. Нужни сме му, за да намерим сили в себе си, да го обърнем. А и тази година разбрахме колко е важно отново да се завърнем към ценностите, към заветите, които той ни е оставил. И осъзнахме, че само силните може да постигнем целите си. Защото кой, ако не ние, сме двигателната сила на нашето време? Госпожа Гънчева, ваше дело е сценария на филмовата импресия. Кажете ни обаче, вие сте преподавател по история. Коя е историята? На каква история учите днес възпитаниците на Средно училище Васил Левски? Нашите ученици познават детайли живота на Васил Левски и те са респектирани от неговата саможертва. Но вдъхновяващото за тях е идеите му. Идеите ние ги откриваме в неговите писма. Четем автентичните слова на апостола и трябва да ви кажа, че те изключително са удивени от актуалността. Особено магична е идеята за свободата във всички нейни измерения. Те всъщност достигат до извода, че той е равен на най-великите европейски умове на своето време. Успява да научи своите съвременици как да постигнат политическата свобода. А днес просто ни учи как да бъдем свободни в свободното си отечество. Те са наясно, че той е една висша еманация на държавник във време, когато дори нямаме собствена национална държава. Има една кауза, която е обединил целия народ. Мисля, че ще усетите тяхното вдъхновение във всяка тяхна дума. Кои са заветите, които звучат най-актуално днес? Да бъдем равни на европейските народи, с общи задружни сили. Времето е в нас. Аз само загатвам мислите, но трябва да ви кажа, че те са ги открили в писмата и са удивени как е могъл с такава прозорливост да надскочи своето време и сякаш да дойде в нашето време. Виктория Трифонова, ти ще бъдеш наградена с традиционната награда на комитет Васил Левски. Малко по-късно днес, всъщност, това ще бъде и финала на проявите, посветени на 148 години от гибелта на Левски. Как те вдъхновяваше Левски през всичките тези години, тъй като ти си вече в 12-ти клас и знаем приноса колко е голям за това да популяризираш делото на апостола и да бъдеш горда възпитаничка на Средно училище Васил Левски? Точно така. Такава съм. Горда възпитаничка на най-българското училище в най-българския град, което е огромна отговорност. 12 години изпълнени със своите хубави и не толкова хубави моменти, но вдигайки поглед нагоре в класната стая, там винаги е бил портрета на апостола. И знаете ли, госпожа Гънчева каза, че да, ние сме запознати с писмата на апостола, с думите, които той е завещал, но още по-добре познаваме делата му, делата, с които той е защитил тези думи. Това ни е мотивирало, това ни е карало да пишем за апостола всяко едно есе през тези 12 години, да участваме в спектакъл, посветен на апостола, всички прояви свързани, включително и тази годишния филм, който мисля, че се справихме повече от добре. Посланието, което искате да отправите на цяла България с филма, който заснехте, какъв? Труден въпрос. Запазете българското в себе си и дела трябват. Знаете продължението.
Колеги, това е включването от Национален музей Васил Левски. Както видяхте, това са мисли на възпитаниците на училището, носещо името на Апостол на свободата Васил Левски. Проявите, посветени на 148 години от гибелта на Апостол на свободата, продължават с панихида, след което с възпоменателен митинг на площад Васил Левски пред паметника му. Благодаря ти малко по-късно за честванията на Васил Левски и в София. Но сега първо към един проблем, който вчера предизвика вече коментари не само в социалните мрежи, някои от които между другото бяха и доста забавни, но и политически такива. След ремонта за милиони, настилката на Лъвов мост в София се напука. Защо се налага нов ремонт и кога ще бъде той? Гергана Гайдарова сега е на мястото с тези въпроси. Надяваме се и отговори. Гергана? Колегите, да, всичко. Надяваме се, че се чуваме, Гергана. Виждаме, че там има представители на столичната община, от които всъщност очакваме и да разберем доколко сериозен е този проблем, въпреки че вчера стана ясно за това, че трасето е в гаранция и няма нищо, кой знае колко притеснително. Друг въпрос е, че то просто наистина предизвика различни коментари в социалните мрежи. И докато нашият екип съвсем се приготви за това пряко включване, нека да погледнем отново към анкетата ни днес. Родолюбци ли сме днес и възпитаваме ли в патриотизъм следващите поколения? За да и не, знаете как да гласувате. Повечето от вас смятат, че са родолюбци и че се възпитава това и в следващите поколения. В деня на Левски имаме повод да си говорим за това. Въпреки че да погледнем и към коментарите, защото те наистина са в посока на това, че в крайна сметка всички ние трябва да положим усилия за това и децата ни да знаят, помнят делото на Апостола и да имат своя пример като в бъдещето си. Сега, отново към Гергана Гайдарова и проблема, за който вече ви съобщихме, именно напуканата настилка на Лъвов мост. Гергана, здравей! Добро утро от Лъвов мост, където, както знаете, от вчера има проблем, пукнатина на асфалта на ремонтирания само преди 5 години Лъвов мост. Всъщност обясненията на фирмата изпълнител сега нека да чуем, на проекта сега нека да чуем. Добро утро на вас и на вашите зрители. Доколкото разбрах, получени са сигнали, не че ние не преглеждаме обстойно периодично съоръжението, защото то все пак още е в гаранция. В момента се намираме на фугата, която е обект на днешната ни среща. Извинявам се, че ще прекъсна, обаче не сме на мястото на фугата, която е обект на днешната ни среща. Тя е там, малко по-долу. Тази снимка, която ми беше изпратена... А там има една друга фуга, която препоръчвам. Значи фугите всъщност са четири, защото ние имаме източен и западен мост. Съответно, имаме балансиращи плочи, които са между мостовете, двете края на мостовете и тунелите, които служат, както всички фуги, те са дилатационни и деформационни, за обиране и разпределение на напреженията. Не конструкцията да бъде компрометирана, а в крайна сметка от температура, от натоварвания, всичко вие може да не го виждате, но леко се движи. Тези напрежения те трябва да отидат някъде и да бъдат обрани. Иначе... Значи, това е проектантско решение в случая. Ние имаме фуга, която е 3 см отдолу, която е между отделните съоръжения. В момента при нормални положения, положителни температури, асфалта отгоре си поема тези напрежения и движения, без вие да го видите. В случая, когато температурите паднат, дали това се е случило конкретно вчера или миналата седмица, той става по-нееластичен, да го кажем, и започват тези фуги да се четат. Виждате ли някаква проектантска грешка все пак, защото само 5 години след ремонта има... Значи 2014 година въведохме съоръжението в експлоатация и то започна да работи. А защо казвате, че сега няма да запълните фугите? При условие, че искам да насоча вниманието ви към една от фугите и предполагам да отидем там. Значи, да аз или по-точно ние, като консорциум, отчитаме и искаме бързо да си свършим работата, да тези притеснения, които се явяват в нормалните хора, да бъдат елиминирани. Но в крайна сметка, направим ли го сега, условията не са подходящи. Фугите...
градове са замърсени и в крайна сметка ние ще го откоригираме това нещо, когато ще има траен ефект. Сега ще го запълниме, ще го откоригираме, но в крайна сметка те са замърсени. Естествено, че има. Цялото това съоръжение, което го виждате по дължина, е между отделни блокове. Значи тръгнете ли по директното трасе, вие между отделните блокове ще ги видите тези неща. То всички фуги, които са се отворили, изпълняват една и съща функция, така ли? Абсолютно. Не, изпълняват по същество и нашата функция, но те са различни. Има дилатационни, има деформационни. На инженерен език едните, когато имаш по-голяма и дълга конструкция, по-обемна, ти го разделяш на деформации. Защото когато имаш една дълга стена, крайна сметка от температура, тя някъде започва да работи, ако не си оставил такова място. И нека да... укрепване, което да предотврати бъдещи прояви на такива цикнатини. Значи, те няма да работят, ако се направят безкрайно корави, както кажете ви. Добре, а какво ще стане, след като изтече гаранцията и отново примерно се отворят тези фуги? Кой ще плати за... Вие периодично правите корекции, преобзавеждате или коригирате нещо, което на вас не ви харесва. Всяко нещо си иска своята грижа. Ние в тези 10 години сме го направили така... Грешка няма. Грешка няма в случая. Не знам защо така започват да се тълкуват нещата. Не ви обвинява, че има грешка, ама защо не сложите? Извинявайте, че като лаик ще ви питам, защо не сложите на тези прословути метални пластини, които пластини ги виждаме на подобни места на автомагистралите? Значи, когато имаме много тежко натоварване, тогава се слагаме такива. Тук натоварването, да кажем, не е от чак такова естество. Но в крайна сметка, фугата е реализирана и има я. При нормалното си положение, това нещо се слага. Друго от своя страна, тези големи фуги, които ги виждате, и зигзагообразни и така нататък, се слагат при мостови съоръжения, където водата се оттича безпрепятствено. Под нас върват кабелите на правотоковото трасе. Под тях има канализационен колектор. Много други съоръжения. Тази вода ние не искахме да насочиме в тези съоръжения. Колеги, и да компрометираме... Нека да включим и външен експерт в разговора от Европейски център за транспорт. Дигнат ли се... Колко градуса е днес? Не съм го измерил, но може би около 1 или 0. Колко градуса трябва да стане? Аз лично като експерт не препоръчвам тези фуги да се запълват в момента, защото ще бъде скандално. Вижте, моля ви само да представите всички. Диана Русинова, Европейски център за транспортни политики. Вчера огледахме съоръжението като независими експерти с колега пътен инженер и с колега конструктор. Искам да уверя всички, че моста няма да падне на първо място. На второ място такива... да кажем, дефекти в асфалта се появяват и те са абсолютно съвсем нормални нещо, нищо скандално не е станало на това място. Моля, призовавам всички следващия път, преди да тръгнат да се правят подобни истерии, да се обърнат към компетентни експерти и да попитат какво всъщност е това. Да, трябва да се ремонтират тези фуги, но не в момента, защото температурите са под нулата. В момента тук е много студено. Тези фуги са пълни с сол, кал и какво ли още не. Как предлагате да бъдат ремонтирани? После, за металните шини, направило ли ви впечатление колко пъти преди самата метална шина много често пак се цепи асфалта и пак се получава същия ефект, като при трамвайните линии? Така че за мен и за колегата, тук до мен има проектант с пълна проектантска правоспособност, това решение, което е взето тук чисто проектантско, чисто техническо, е правилно. И от тук на сетне просто предстои да бъде коригирано. И още нещо ще обърна внимание. Съоръжението скоро ще стане, след 3 години ще стане на 10 години. Нима очаквате това съоръжение да е вечно и да няма нужда от някаква поддръжка? В тази връзка всъщност запълването на тези фуги ще трябва да се случва редовно, така ли? Не, няма да се случва редовно. Аз предполагам, че сега като се запълна, следващите 5 години няма да имат нужда от някаква корекция. И след това отново след 5 години, 6-7, ще има нужда от някаква дребна корекция. Господин Сочев, много е малко. Ви. Както разбрахме, уважаеми зрители, според проектанта и според експерти от Европейския център по транспортни политики, тук всъщност съществен проблем няма, но така или иначе ще трябва да има поддръжка на моста. Фугите все още са факт. Температурите трайно трябва да станат по-високи, за да започне запълването всъщност на отворените цепнатини по тях. Това е от тук. Благодаря ти, Гергана. Всъщност, може би, наслагването на проблеми в различни точки на столицата, свързани с ремонтите, най-вероятно предизвика и такава обществена реакция, но както разбрахте, трасето е напълно безопасно и скоро ще бъде ремонтирано, когато това е възможно. Минутка за реклама. Връщаме се веднага след това с още сюжети от страната. Thank you.
време, уважаеми зрители, ви показахме как във Варненско се случва един ремонт. Асфалтиране върху асфалт. Та с още един подобен случай продължаваме сега. Жилищен блок в Русе се наводнява при всеки дъжд и снеготопене. Една от причините е именно престарал се строител, който положил слой върху слой, асфалт върху асфалта. И така нивото на пътя е станало много по-високо от тротуара. И при всеки по-силен дъжд водата се изсипва директно в основите на блока, като създава опасност от пропадането му. Повече по темата и има ли шанс да бъде решен този проблем, ще разберем сега от Теодор Стамболиев. Добро утро! Добро утро! Намираме се в един от входовете на блок Москва, който според хората, които живеят тук, се наводнява при всеки по-силен дъжд. Всъщност, жалко, но жалко в кавички наистина, че скоро не е валяло, за да ви покажем реалната картина. Но тогава трябваше да сме с гумени ботуши. Разбира се, добре е, че входът има и резервен изход, който е на малко по-високо ниво от това на улицата. Не всички блокове имат тази екстра. Така че хората могат да избегнат тази гумена неприятност, като ботушите. Но въпреки това, без да е валяло, могат да се видят част от следите, които остават от наводненията, които се случват тук. Разбира се, хората, които живеят, не искат да посрещат гостите си и близките си в такава среда. Разказаха ми, че често се налага да пребоядисват входа. Сега с нас част от жителите на този блок, които ще ни разкажат малко повече за проблема. Господин Рангелов, вие живеете тук от десетилетия. Разкажете ни как започна всичко и какво се получи на практика. Да, добро утро първо на ранобудните зрители на Националната телевизия. Ами, имаме проблем, който от много години и не търпи никакво решение за сега. Обещават ни само от общината, а ние повече тук живущите сме хора на трета възраст. И сме съвестни данъкоплатци, би трябвало и общината да ни обърне някакво внимание и тя да е по-съвестна в изпълнение на задълженията си. Но как започна всичко? Да. Проблема ни е след реконструкция на булеварда, който е, виждате от дясната ми страна, при Дунавски. При неговата реконструкция почнаха да дигат пътя и постепенно го дигнаха така, че се получи пътя да е на около 20 см по-висок от тротуара, а тротуара да е с една педя по-висок от входа. И фактически тук става едно заблатяване. Едно езеро се получава при най-малкия дъжд, да не говорим при снеготопение. После кооперациите не с два входа, с голям покрив, всичката вода се събира тук и понеже навсякъде е цимент, не може да попие в подпочвените води, тая вода остава докато се изпари. И не може да се влиза. Влиза във входа, постоянно имаме неприятности, особено зимно време, една педя вода, знаете как е неприятно да се върви, да се влиза, да се излиза. И миналата година идваха една заместник кметица с секретарка, идваха тук, обещаха ни и обещаха, че тая година ще бъде планирано в бюджета на общината. Сега ще видим, ще се надяваме. Добре, колко сигнала сте получавали? От колко години е проблема? Колко обещания сте получавали? Ами многото от повече от 20 години, откакто направиха реконструкцията на булеварда. Постоянно жалби, имали сме и лични срещи с ръководство в общината, но само обещания и нищо. Казвате ми, ще видим какво мога да се направи. Има решение и то смятам, че не е чак толкова трудно и... Господин Дрангов, вие разказахте, че тук е имало все пак канали, отводнителни шахти. Къде са те? Кога изчезнаха? Всичките са асфалтирани каналите, отводнителните шахти. Защо са асфалтирани, никой не знае. Това се случи преди 15-ти на години някъде. Трябва да ги дигат нагоре. Като реконструираха пътя, трябваше да ги изграждат нагоре. По-лесно беше да ги замажат с асфалт и да се решат проблема. Тук се получава и друг проблем. Има скат новоизграден, който на практика казахте, че водата стига до него. Какво се получава всъщност? Така ли е наистина? Тъй като тротуара, както виждате, бордюра на самия тротуар е по-нисък, заради това, че пътя е динат нагоре, при по-големи дъждове и сняг, цялата тая вода преминава през тротуара и отива в ската. И тъй като няма някакъв друг начин да се отводни тая вода, тя влиза в ската и се предполага, че един ден той скат ще рухне, ще слезе надолу. И това е проблема.
А тук имате ли проблеми с гаражите? Виждаме, че настилката е силно напукана. От какво се получи това? Се разби в сезон, когато се правеше основния ремонт, големия ремонт на Придунавския булевард последните 2-3 години. Тъй като тук беше като парко място за всички камиони, които доставяха строителни материали. И тук обръщаха. Това беше обръщалото на тези камиони. И поради тази причина, както виждате, подходите към гаражите са разбити. Ние сме обсъждали с съседите да направим някакъв нов ремонт, да се възстанови това нещо, но това може да стане след като приключи ремонта на самата улица, за да знаем нивата какви ще бъдат. Сега е абсолютно излишно от наша страна нещо да правим. Благодаря ви. Нашият колега Андрей Кючуков направи запитване към община Руси и към ресорния заместник кмет. Вижте какво беше отговорено. В следствие на, според мен, недоброто изпълнение на тази част на Придунавски булевард е повдигната нивелета на пътя пред блок Москва. Това изисква да се направи проект, за която да предвиди нова нивелета на пътното платно, да се предвиди отводняване на пътното платно, така че да бъде отводнен пътя в границите на булеварда, а не да се допуска наводняване на имота на живущите. В тази година в бюджета е предвидено изработването на проекта за този ремонт и в следващата година той ще бъде изпълнен. Както разбрахте, отново има обещание, отправено към хората на в този блок. А дали ще бъде изпълнено, ще разберем през следващата година. Това е от нас, колеги. Благодаря ти, Теодор. А сега в следващите минути отваряме темата отново за COVID-19, вакцинирането и докъде е стигне разпространението на коронавируса в нашата страна. Намираме ли се в началото на трета вълна? За това ще говорим в следващите минути с професор Ива Христова, заместник директор на Националния център по заразни и паразитни болести. Добро утро. Здравейте. Добро утро. Здравейте. Да започнем с тази, именно с този въпрос. Виждайки в момента как върви разпространението, това ли е началото на новата трета голяма вълна? Още е рано да се каже дали това е нова, още по-малко пък колко голяма може да бъде тази вълна. Имаме едно плавно повишение на случаите. Според данните на Европейския център за контрол на болестите, на 14-дневна база на 100 000 души. До миналата седмица имахме 127 на 100 000. Вчера излезе новият анализ за последните две седмици за 157. Тоест в момента няма нищо, кой знае колко има тревожно, плавно, въпреки че виждаме цялата карта отново светна в червено на България. Все още няма така рязко повишение. Освен това, все пак трябва да имаме предвид, България не е изолирана, виждаме в много страни какво се случва. И освен това, от друга страна, все пак разхлабването до някъде на мерките, така че мисля, че към момента добре се управлява епидемията у нас и има един приличен баланс между това колко строги са мерките и заболяванията. Към момента този баланс е налице. И всичко това с продължаващото вакциниране. Минаваме вече в четвърта фаза, доколкото разбрахме вчера. И спекулациите по тази тема валят от всякъде. Всъщност сега вие ще кажете ли са спекулации или не. През толкова много хора по света и в други европейски държави мина тази вакцинация. Продължават съмненията за това, че няма достатъчно научни данни за ефикасността на тези ваксини. Всички по един и същи начин ли изграждат имунитет? Значи няма никакво основание да се смята, че ваксините не са ефикасни или не са безвредни. Значи това са двата основни показатели, за които много щателно се следи. И ваксините, които са одобрени от Европейската агенция по лекарствата, всъщност са най-добрите в света. Ние нямаме одобрени и не се разпространяват, да кажем, двете китайски ваксини с убит вирус, така индийска ваксина и така
нататък, при които ефективността е доста по-ниска. И освен това, всъщност техните изпитвания не са проверени, не са верифицирани, така че не можем да се доверим. Вие знаете, че за руската ваксина има желаещи, но преди много щателно да може да се провери всяко едно изследване, което е направено с тази ваксина, клиничните изпитвания, точно за безвредност и за ефикасност, няма как да бъде разрешена. Така че разрешените ваксини са минали през толкова така иглени уши и са излязли оттам, нямаме никакво съмнение. Но за AstraZeneca продължават да се питат много хора. След като имаше европейски държави, които отложиха вакцинирането на по-възрастното си население с тази ваксина, абсолютно категорично ли може да се каже, че над 55 години, над 65 години хората могат да бъдат вакцинирани с тази ваксина? Да, категорично може да се каже. Знаете ли, за мен до някъде е страх от новото. Защото когато навлязоха ваксините на Pfizer и Moderna с информационната РНК, отново заваляха проблемите. Ще ни променят гените, нали, то въобще няма как да стигнат до гените ни, но както ще да... Това за мен е страх от новото. Сега влиза AstraZeneca и отново, мисля, че не чак толкова активно, заваляха проблемите, какво ще правиме. Добре, но защо, например, Швейцария, ако не ме лъжа паметта, наистина отложи това вакциниране с тази отложи ваксина? Но не забрани, защото все още не са излязли данните, които са от Съединените щати върху огромен брой доброволци, които са по-възрастни. И Европейската агенция преценява доколко, сред какви контингенти е изпитана ваксината. И независимо, че е изпитан сред голям брой по-възрастни, се искат още бройки. Така че в момента... Ние защо не ги изискваме тези още бройки? Защо не отложим и ние, докато не излязат всички резултати? Защото са налице и са публикувани данни, научни изследвания, които показват абсолютно ефикасността на ваксината и над 65 години. Това са неопровержими данни. И те ще бъдат включени отново в ново преразглеждане от Европейската агенция и нова промяна в кратката характеристика на продукта. Просто нямам основание. Освен това, когато една ваксина работи, няма праг, под който или над който тя да не работи. По същия начин, ваксините са ефикасни и за деца под 18 години, но тъй като няма брой достатъчен включени доброволци, на които да е изпитана, се казва над 18. А но със сигурност тя ще работи. Бремените, жените, които искат да забременеят, вчера стана ясно, че акушер-гинеколог си препоръчва да не се вакцинират все още. Да, това е решение на експертния съвет по акушерство и гинекология. Това е тяхно право, но всъщност изследванията показват, че напълно ефективна, абсолютно безвредна и за бременните. И няма ваксина, която да е одобрена и да бъде, да създава какъвто и да е проблем за бременните. Напротив, ако, не дай си Боже, се разболеят, вирусът създава огромни проблеми на бременността и на плода. Всеки вирус. Тоест, по-добре да бъдат вакцинирани и те. Хилядократно по-добре. Друго нещо, което и с вас също сме обсъждали, но вече с напредването и на изпитванията и на познаването на самите ваксини, може ли да бъде подобрена тяхната ефикасност, ако се комбинират по някакъв начин? А за това няма данни, така че ние не можем да спекулираме и да се упражняваме в риторика. Значи, трябва да се направят клинични изпитвания и ние де-факто да получим данни как би се отразил. Към момента имаме данни при приложение на две дози от една и съща ваксина и ние следваме този протокол, защото данните за ефикасност и за безвредност, които имаме, са от тези клинични изпитвания. Няма как да се прилагат масово ваксини, които не са изпитани в такава комбинация. Макар че логиката е, че не би трябвало да има проблем. Ако се случи така, че не можеш да си сложиш втората доза от някои от ваксините, по някаква причина пропуснеш тази втора доза, обезмисли ли първата? Не. Има известен толеранс във времето, в който може да се направи втората доза. Това, че е прието определен брой седмици между двете дози за различните ваксини, това е най-оптималният вариант. Но със сигурност продължава да действа ваксината при втора доза, отложена с известно време. Ако изобщо не се сложи втората доза? Ако не се сложи, да, веднага ще ви кажа, защото тъкат проучвания в Националния център, човека не успява да стигне до пълната защита, която предлага ваксината. Пак ще има защита, доста добра, но не максималната, което ще се отрази на продължителността.
на имунитета. Закъсняхме. Като казвате, ще ви попитам и за това, което сега ми хрумна, но като казвате за имунитета, вече ясно ли е колко време трябва той след вакцинирането? Ясно е, но ние нямаме... Значи, това, което целим, е поне една година да има имунитет. Само, че ние нямаме минал такъв период от време след приложение на ваксините. А ние вярваме на доказателства. Към момента дори първите вакцинирани все още имат имунитет. Тоест около 8 месеца за сега можем да кажем със сигурност. И вероятно поне една година, тъй като имунитетът е добър. Но ще трябва да се превакцинираме периодично, променяйки се COVID-19 или просто защото вече нямаме имунитет. Кое е по-важното и как се следи в момента? Толкова се променя самия и мутира самия вирус, че ваксините трябва да се променят също или... Не, знаете ли, все пак коронавирус е относително стабилен, сравнен с някои други вируси, да кажем грипния вирус. И затова и ваксината срещу коронавирус е далеч в пъти по-ефикасна от тази за грип. Само, че колко ще трябва имунитета още рано да се каже, колко все пак ще мутира вируса също рано да се каже, тъй като знаете за няколко мутации, които създадоха проблем. По-точно, сега в България, между по-точно комбинация от мутации. В България към момента се доказа единствено, въпреки насочените изследвания, този вариант на вируса, който беше описан първоначално в Южна Англия. Без последващата мутация в този вирус, която е обща с мутация от Южна Африка, която създава допълнителни проблеми. Тази допълнителна в локус 484 не е доказана. Но какви са мутациите на вируса? По-лесно се разпространява, натам ли върви или ще дойде време, което и да е по-опасен и смъртоносен? Към момента върви в посока на по-лесно разпространение. Само, че тук трябва да веднага да подчертая, че трябва и ние да сме адекватни, а ние ще сме адекватни с вакциниране и с недопускане разпространението на вируса. Защото когато го ограничаваме, а ние по този начин го ограничаваме, ограничаваме и възможността той да се разпространява и да мутира. Защото с непрекъснатото пасиране от човек до човек се появяват всякакви мутации. Част от тях, всъщност много малка част от тях, са опасни. Но така или иначе, начина да спрем тези мутации е с ограничаване на вируса. Благодаря ви. За нашите зрители да напомня, че освен към нас, разбира се, и на сайта banetnews.bg може да задавате въпроси и да получавате информация за ваксините, защото е важно да се взима информиран избор така или иначе. Благодаря много за този анализ и коментар в нашото студио. Сега продължаваме с един случай от Варненско. Полицията е задържала трима мъже от проводийското село Бозвилийско, които влезли в местно училище и прибили 13-годишен ученик. Момчето е с лека телесна повреда. Биячите са двама братия на 36 и на 49 години, осъждани и криминално проявени. В побоя участва и племенникът им. Каква е причината за проявената агресия? Вижте в репортажа на Невелина Няголова. До побоя се стигнало заради стара вражда между две ромски фамилии в селото. Битото дете било обвинено, че заплашило с нож свой съученик. Той пък се оплакал на роднините и искрата пламнала. И лапето пак ми звъни вчера, вика тати, пак е в училището, самото в хода, и пак станал да посягал с ножа. Така, и аз отивам с нерви. Аз не отивам да правя нещо лошо, и отивам да говоря с госпожите и да видя какво станало. Така, влизам вътре, гледам, че всичко е нормално, няма нищо, и викам, искам да извикате полицията. Искам да давате сигнал, викам на полицията, че пак повторят ми нещо. И навръщане гледам той лапе влиза вътре. И удари го един шамар. Само той беше. Всичко е лъжа, че е набит, че е тушен, тъй нататък. Ръката му е щупена. Не е вярно. Гипсирана е? То така, добре, гипсирана. Съгласен съм, но може да е всичко фалшиво. Майката на битото момче разказа, че срещу детето й бил подаден сигнал за това, че е заплашвало с нож свой съученик. Заради това били викани в местната полиция. Те, моите племенници се караха, запалиха нашите къщи отгоре на баща ми. И те сега няма какво да направят, дразни са с моите лапи. И уж скарал нож. Са драни. Той в центъра пред мене послал лапито му. Каза, че ще му реже ушите, ще му дава да яде. С връждуващите фамилии са водени разговори, за да спрат разприте, но без резултат. Те сами се знаят защо връждуват. Явно може би за надмощие за вас. И проблеми и така с децата. Той се насажда децата и те си връждуват на училище. От колко години върви тази връжда между тези две семейства?
Еми, те има и други, които се връждат, ама те са, може би, от година и нещо така. За по-голяма сигурност в село Бозвилийско до края на месеца ще бъдат поставени камери за видеонаблюдение. Политическият разговор в днешното предаване е с поглед какво се случва в ДПС и как партията ще влезе и в тази поредна изборна битка. Тук е Хамид Хамид, заместник-председател на парламентарната група на ДПС. Здравейте! Добро утро! Честни избори ли ще имаме на 4 април? Надяваме се. А защо имаше толкова много приказки предварително, че те вече са ясни като резултат? Не мисля, че са ясни като резултат. Може би голям принос имат и големия брой социолози, които вече обявяват своите прогнози. От друга страна, подготовката за изборите и хаоса, който беше създаден при законодателство, подготвящо изборите, предположи някои внушения, но се надявам българските граждани да бъдат бдителни, вота да бъде опазен и да е честен. Защо от вас дойдоха тези притеснения, именно че някои партии с тези промени са с някакво предимство? Какво ви притеснява в промените, които приехте, буквално в последния момент? Сигурно имате предвид двойствения режим. Веднъж в заповедта на министъра на здравеопазването за спазване на мерките и тези залегнали в закона за извънредното положение, извънредните мерки. Има едно голямо разминаване между броя на хората, които могат да бъдат на закрито на концерти, кина и в театри, и в останалите случаи, като в партийни мероприятия. По този случай се създава двойствен режим за тези, които агитират чрез концерти и за тези, които представят пред своите избиратели своите програми и говорят за своите идеи. И изказахме от трибуната нашето опасение, че на тази кампания ще наблюдаваме концерт на еди коя си партия или театрално представление на друга подобна. Като казвате концерт на една партия, може би визирате тази на Слави Трифонов, но така иначе социологията наистина показва, че е възможно тя да ви измести от третото място, да мине при вас. Аз не мога да разбера каква е тази фиксация върху това трето място, защото слушам и други... Доста партии се борят за него. И други театрали и комедианти, които са се фиксирали в това трето място. Обикновено месец преди изборите наблюдаваме едно опиянение, едни мокри сънища в много хора и в вечерта след изборния ден има сблъсък с действителността. Добре, така, какъв че ще е предстои резултата на ДПС тогава? Ще видим, но достатъчно добър, за да могат тези, които заявяват, че ще постигнат високи резултати, да се сблъскат с действителната ситуация. Господин Хамид, защо стратегията на много от партиите в момента, от лидерите им особено, е всички срещу ГЕРБ и ДПС? Защото нямат идеи. Не е нормално една партия, тръгвайки на избори, да залага на анти нещо. Тоест, това говори за липса на идеи, липса на управленска мощ, липса на каквато и да е визия за бъдещето на страната. Много по-лесно е да очерниш някого, да хвърлиш малко кал и да се направиш на видим на обществото. Да изпъкнеш по този начин. Но като погледнем назад във времето, защо ДПС се оказа нежелан партньор от никого? Аз не мисля, че ДПС е бил нежелан партньор. Преди избори се говори винаги това, но после всеки търси ДПС за подкрепа. Не правят изключения и партиите управлявали през последните 20 години страната. Не прави изключение и ГЕРБ по много законопроекти. Ние сме търсени за подкрепа. Само да ви напомня, че дълго време председателя на парламентарната група на ГЕРБ, бившият председател, с минути висеше пред вратата на ДПС, търсейки подкрепа за един или друг законопроект. Цветан Цветанов ли визирате? Мисля, че така се казваше, да. Много иронично подхождате, само че той съвсем не иронично обвинява за много неща ДПС. Тук може би ще ви трябва политически патоанатом, защото аз не съм толкова компетентен да говоря как се възкресява един политически труп. Не знам дали той ще бъде запомнен с нещо, но Цветановщината в българската политика ще бъде запомнена. Нека и ще да бъде коментираме изучавана, защото 10 години наред този човек беше сянка на Бойко Борисов в ГЕРБ. Основно той организираше това мачкане по време на кампания, използването на цялата администрация, на целия държавен апарат да се мачкат избиратели
и сега се представя като чиста света вода не напита. Мисля, че няма как да бъде подведен българския народ и обществото, че това е нещо ново и че той не е вземал никакво участие. Ако тръгнем да изброяваме случаите, при които... Участие в какво, господин Хамид? Не е вземал никакво участие в какво? Участие в манипулиране и в притискане на избиратели по време на избори. Защото казвате, той... че е висял пред кабинетите на ДПС, това означава, че е с ваше съучастие, така ли? Не, визирах, че търсеше подкрепа по някои законопроекти, по които ДПС има... Ясно виждане. Или подкрепяхте ли? Ясно. Това бяха основно законопроекти, насочени в нашата евроатлантическа ориентация. Няма как ДПС да не подкрепя подобни законопроекти, но... както и в данъчната ни политика. Нека да говорим в конкретика, защото той каза доста неща, които най-малкото будят въпроси. Говори за тогава, че са се назначавали в горски стопанства с някакви договорки между господин Карадая и господин Борисов през Румен Порожанов. Как отговаряте на всички тези неща? Нали не мислите, че българските граждани вярват на думите на Цветанов? Не, вие коментирайте ситуацията, която той обяснява, не кой го казва. Нали не мислите, че думите на човек, който колекционира апартаменти и явно това му е основната цел и на тези избори, да увеличи малко броя на своите апартаменти, българските граждани вярват на неговите думи? Нека не коментираме господин Цветанов това, което той казва. Има ли такива, имало ли такива договорки, например за горските стопанства? Не мисля. За Ягодинската пещера? Не. Ягодинската пещера, случая, искам да ви кажа малко предистория, 10 години преди прехвърлянето на Ягодинската пещера на съответната община, Националното сдружение на общините прави списък и иска от Министерски съвет 76 такива обекта, които да бъдат предоставени на съответните общини. Ягодинската пещера е част от целия този списък и няма нищо извънредно, изключително при това. Гласуваш за ГЕРБ, получаваш ДПС. Пак негова реплика. Трябва ли да се занимаваме с този човек? Защото... Трябва, защото сега казвате, че всъщност вие не сте били реално в управлението, но ви е търсна подкрепата, нали така? Имахте ли министри в управлението? Подкрепа търсехме по някои законопроекти, както казах, в данъчната политика, в законите, касаещи външната политика на страната, но не сме имали министри. Напротив, на всички вотове на доверие сме гласували против този кабинет. Още от съставянето му заявихме, че той е вреден за страната и сме гласували винаги срещу този кабинет, така че няма как да имаме министри в този кабинет. Само да припомня за Горанов, Маринов и Караниколов, които бяха... Това са поредните лъжи на колекционера на апартаменти. Добре. Какво ще... И искам само да добавя, че изключително сполучливо мото се появи слоган на неговата кампания. Една много хубава реклама. Сега е момента за апартамента. Може да използва и да агитира. Моля ви, нека да не конкретизираме по този начин разговор. По-скоро ми се искаше... Не, искам да коментираме нещата, които се кажа, защото останаха без отговори. А пък когато се пуснат подобни неща в общественото пространство, трябва да чуем отговорите. Затова ви питах. Не толкова... Ние не чухме неговите отговори за неговите апартаменти. Така че нека там да започнем. Добре, нека да преминем и към другото нещо, което така иначе стана ясно в предизборната битка, именно Румен Радев, който каза, че ще се кандидира за втори мандат. Как гледате на тази заявка? Нека да минат парламентарните избори, тогава ще мислим за президентските. Още е много рано, но това ни успокои, няма да останем без президент. Тоест, появи се поне една кандидатура за президент. Така гледаме на тази кандидатура. Ако се върнем към лятото, обаче, вие поискахте неговата оставка, поискахте оставката тогава и на правителството, заговорихте за експертен кабинет. Сега такъв ли се задава експертен кабинет? Предстои да видим. Ние ще настояваме за обединение около идеи, около по-дългосрочни приоритети на страната. И едва след постигане на такова обединение да търсим кой да ги изпълнява. Тоест за нас кой ще изпълнява тази програма е на второ място. Трябва да се приеме да се обединим около самата програма за управление. Да, но ако говорим за експертен кабинет, това би означавало и коалиране на различни партии. Какви коалиции биха били възможни в един парламент? Тези, които подкрепят определена програма. Тези, които имат близки програми, тези, които основните им приоритети съвпаднат в едно бъдеща подкрепа на едно управление. Заявявали сме много пъти, че този модел на аритметичните коалиции е изчерпан отдавна и не дава резултат. А ДПС в каква коалиция би участвала? Би ли участвала? ДПС би участвала в
формат, който се подкрепят идеи и приоритети за ускорено и догонващо развитие на страната. ДПС би подкрепило идеи и приоритети, а не толкова една или друга формация. Но, господин Хамид, в предизборна ситуация, в която виждаме толкова жесточени спорове, подхвърляне на реплики и прочее, как изобщо ще се говори след това в Народното събрание? Къде ще има допирна точка между хора, които сега казват категорично няма да управляваме с този или онзи? От много години повтаряме да се върне нормалността в политическия разговор, в диалога между самите институции. Съгласен с вас, че това не е нормално и че това трябва да се промени. Трябва да се върне добрия тон в разговора между политическите фигури и между институциите. Само така може да функционира нормално една държава. Възможно ли е да влизаме в една спирала от непрекъснати избори, именно защото определени партии или всички партии не могат просто да намерят общ език? И тогава ще се задълбочили кризата, в която и без това в момента се намираме. Пресрочните избори са едно от средствата на демокрацията. Те са предвидени, предписани в Конституцията. И когато няма нормален диалог, когато няма обединение, когато няма съвпадение на цели и приоритети, е нормално и всичко е възможно да отидем пак на избори. Добре, нека да минат тези на 4 април, за да видим от тук нататък как ще се случат нещата. Между другото. И тогава ще си броим апартаментите пак. Ами, ако имате да броим апартаменти, ще ги броим. Нека да е ясно обаче. Те си знаят кои имат да броят апартаменти. Листите ви вече готови ли са за 4 април? Още не сме. Едва вчера започнахме втората фаза от процедурата. Нашата процедура е малко по-дълга, защото в нея участват много повече хора. Втората фаза е вече на национално ниво. Колективното тяло, Централното оперативно бюро, да преглежда всички номинации и да излъчи най-добрите кандидатури. До 2 март със сигурност ще научите кои са кандидатите на Движението за права и свободи. Добре, както и на останалите партии. Благодаря ви много за този разговор. Здравейте отново, уважаеми зрители! България чества 148-та годишна от гибелта на Васил Левски, традиционно на 19 февруари. В центъра на честванията е паметника на Апостола в центъра на София. Там е и Гергана Гайдарова. При нея надяваме се, че вече има и достатъчно хора, с които и тя да ни срещне и които отдават почет към Апостола. Добро утро, Гери! Добро утро от паметника на Васил Левски в София. Да, наистина вече втори ден цяла България отбелязва 148 години от гибелта на Апостола на свободата. И днес, макар и сравнително ранен час на паметника, вече да окажат почет към паметта на Васил Левски, са и много млади хора. Тук до мен е и един от членовете на клуб Млади възрожденци от 159-то училище Васил Левски в София. Това е Христина. Михайло, извинявам се. Защо днес си тук? Защо е важно да пазим паметта на Левски? Левски е един наш национален герой. Как отдаваме му почет на този ден с Карул? Мисля, че е много важно всеки българин да даде почет, да си спомним не само на този ден, че той е един от лицата на България, които никой от нас няма да забрави. А с какво ти самата го свързваш и в твоето съзнание? Кое от неговото дело те вдъхновява? Цялата му смелост, смелостта, която проявява. Да, която проявява. Няма, не се страхува да покаже това, което може. Не. За първа година ли сте тук? За втора година. Добре. Да. И продължавате традицията. За сигурност. Това е чест за нас. Михайла не е сама тук. Много от нейните съученици също са дошли заедно с нея и те също са облечени по този начин. А тук продължават да идват хора от най-различни възрасти и да полагат цветя на паметника на Васил Левски. Малко по-късно очакваме и вице-президента Илияна Йотова да дойде тук, а ние оставаме на място.
Благодаря ти, Гергана. Ще се върнем отново към вас след малко. За Левски днес ще говорим и сега в следващите минути с професор Христо Матанов. Добро утро. Добро здравейте. Утро. Днес професор Матанов питаме и нашите зрители дали се чувстват родолюбци, дали възпитават в патриотизъм и едните поколения. Да, разбира се, но аз бих се радвал повече, ако всеки не изпитва това чувство, а не само на един определен ден, на деня на гибелта на Апостола, който, разбира се, вдъхва патриотични чувства на повечето присъстващи, тези, които поднасят цветя, на тези деца, които са облечени в венгерки, т.е. в въстанически униформи. Бих се радвал, ако това чувство се разпространи в по-широк план. Да, между другото, в такава посока вървят и коментарите и на нашата анкета наистина. Левски, нашата памет и съвест, пишат нашите зрители. Българите са родолюбци, само на определени дати обаче. Това, което казвате и вие, те са почитатели на празниците, на които се пие и яде, този ден не е от тях. Народопсихологите в тази насока и в по-голямата си част, но има и такива, които не възпитават патриотизъм, а и като се вижда от много какви псевдопатриоти ги представляват по момента, е доста отчаиващо да не може да продължавате, между другото, и да ни пишете и да коментирате тази тема, защото тя отвори важни въпроси. Вижте сега, аз не съм привърженик на това да се взираме в себе си и да смятаме, че ние сме някаква уникум в света. Мен много ме очуди, примерно, една анкета, която каза, че много малък процент от японци са готови да умрат за родината, което е много странно, тъй като ние сме чували какви ли не неща за японския дух. Така че не е вероятно това. Но аз бих се радвал, ако, да кажем, родителите водят децата си не на определен ден, които да поднасят цветя, както правят някои други нации. И да въобще да възпитават не натрапчиво, разбира се, защото натрапчивостта във възпитанието, в патриотизъм е много пагубна според мен. Бавно, тихо, спокойно да възпитават това чувство, защото патриотизма не е кресливост. Патриотизма е работа за отечеството. Така както Левски ни е завещал. Без много фуерверки, тихо, спокойно, планомерно, с визия в бъдещето да се работи за тази нация и за тази държава. Възползвам се от вашите думи, за да ви попитам, всъщност ние разбираме ли Левски такъв какъвто трябва да бъде той или го вкараме в клишета? Сега зависи от състоянието, в което се намират дадени слоеви от обществото. Някои много се обичат да се взират в маслинките в тефтерчето, примерно, защото самите те не са готови да го направят. Очевидно, ако имат достъп до обществени средства. Други по-възвишени гледат на него като един човек, който е направил стъпка напред в развитието на българското освободително дело. А трети го използват като икона, както беше казано в предишния етап, като, да кажем, портрета на Тодор Живков или на други партийни ръководители в кабинетите на власт и мейлщин, някои от тях, разбира се, са заменени от Левски, като те искат да кажат с това вероятно, че са последователи на Апостола. Бих наистина се радвал, ако те наистина са последователи на Апостола, но като чувам какви работи се говорят за корупция и за несвършена работа, малко се съмнявам в това нещо. Бих искал в бъдеще това нещо да проникне в дълбините на обществото. Много сега съм убедена в това, че ще чуваме от всякъде днес различни цитати от Апостола, думи, които той казва и които стават вечни. Но нещото, което като че ли все още и буди въображението и предположението на всички ни, са онези въпросителни след народе. Аз някой път си поставям на негово място. Разбира се, аз не мога да бъда него. Нито мога да ходя по студа, нито мога да жадувам, да гладувам, нито мога да се преструвам пред турците и така нататък. Но когато вижда, че, да кажем, тези негови усилия не винаги се основават на някакви или дават някакви конкретни резултати, той би написал, и аз бих написал това нещо в тефтерчето. Тоест, къде е това национално съзнание, на което всички разчитаме? Къде е този стремеж да се работи за общото благо? Някой път той липсва, поради което предизвиква скептицизъм дори от такива силни натури, каквито са апостолите. И какъвто и апостол Левски. Само да кажа на нашите зрители, че докато тече нашия разговор, в момента виждаме и картина на живо от паметник Левски в центъра на София. Вице-президентът Илияна Йотова всеки момент ще положи и цветя пред паметника.
Да продължим нашия разговор тук, там където спряхме. Между другото, нещото, което ни направи впечатление в един от коментарите, беше и как Левски в момента е описан в учебниците по история у нас. Вижте сега, те са така редовен обект на критика, тъй като българите поначало не си харесват историята, искат да е по-героично, отколкото е. А всъщност професионалните историци не могат да направят по-героично от това, което показва първичната информация. Аз не мога да кажа точно какво критикуват в учебниците, но съм сигурен, че такава критика има. То е нормално. Критика има по всички проблеми на историческото знание, което е отразено в учебника. Като имате предвид, че ние може би по-късно ще поговорим за това. Учебникът е първата и последната среща с историята на много от хората, които, да кажем, четат или се опитват да четат или слушат тези неща в училище, тъй като много от тях няма да станат професионални историци, нито ще се интересуват от история, много от тях ще станат компютърни специалисти, електроинженери, някакви други. Така че Това е важно как вътре е описано и като личности, и като събития. Да, важно е, разбира се, че е важно, защото пак казах, това е за много хора, това е представата. Това е представата. Това е тема на отделен разговор. Аз в момента чета книгата на белгийския историк Макс Боме, която е посветена точно на изворите на историческите школи и така нататък. Виждам, че и в Европа е същото. В Европа също са недоволни от историята, особено на прехода между позитивизъм и различни исторически школи. Има ужасна критика срещу школата на позитивизма, който се опитва уж да намери истинската история. Критики жестоки, това, че тя, да кажем, може да възхвалява, може да принизява, може и каквото иска да прави. Така че ние не сме пак уникални в това отношение. Но историческите събития около Апостола винаги отварят и въпроси за предателството. За това обаче след малко, за да може да видим и какво казва сега вицепрезидент. Слушам ви! 148 години от гибелта на Левски. Какво трябва да чуем и да кажем на този ден? Много думи са излишни. Аз съм от хората, които не само на този ден, винаги когато минавам покрай този паметник, се вглеждам в тези очи, на този барелиев. И според мен така трябва да го прави всеки българин, така трябва да възпитаваме и децата си и всеки да се съизмерва с този образ и с това, което ни остави като завет. За съжаление, 148 години по-късно завета на Левски не е изпълнен. Свободата имаме, но остава въпросът за вътрешната ни свобода, доколко сме силни, доколко наистина народното дело е преди всичко така, както той ни завеща. Доколко наистина сме допуснали достойни българи да ни управляват, така че да бъдем равни с европейските народи. Имаме още много какво да желаем в тази посока и още много да работим. И сега всеки от нас трябва да направи тази своя равносметка. Живеем в едно наистина време, което много зависи от факт на къде и как ще тръгне България. Благодаря. Госпожо Йотова, кои са основните завети, които сме научили от Левски, от Апостол, обаче не се спазва, за съжаление? Не са един и два. Често трябва да препрочитаме тази малка книжчица, дневника на Левски, неговия бележник. Не случайно вътре има едно възклицание, което толкова години вече ще стане век и половина. Не можем да разчетем все още. Или то може би има различно звучение в различни години, в различни периоди. Той възкликва народе. Не случайно. И на това трябва да се замислим. Толерантност помежду ни. За мен едно от най-силните му послания. Можем да бъдем силни само ако сме обединени. Не можем да чакаме някой, който да ни бъде вечният спасител, откъдето и да е той. А заедно можем да донесем и свободата си и заедно можем да строим България. За управниците, за народното дело, за това, че то е по-важно от всичко на света, по-важно от нас самите, за това, че няма значение какъв пост ще заемаш. Важното е да работиш за хората и да работиш за народа си. Това са думи, които произречени преди повече от век и половина, днес са още по-силни и ще има успех у нази държава и у нази нация, която направи техния правилен почет. Благодаря ви. Видяхте какво каза вице-президентът Илияна Йотова веднага след като положи и цветя пред паметника на Васил Левски в центъра на София. Продължаваме с професор Мадан. Мога ли два коментара към това, което каза? Значи, ако тя се вглежда в очите на тази скулптура, направена от италианския скулптор, значи той добре си е свършил работата. Второ,
Когато говорим за завет, той не може да бъде 100% изпълнен, тъй като иначе става безмислен. Той е някаква програма, която бъдните поколения постоянно трябва да работят, да се стремят към нея, но никога да не я изпълнят, защото това е просто непостижимо, което той иска от българите. Но не провокира да се замислим и за нещо друго. Да, минавайки покрай този паметник, а и покрай десетките други из цялата страна, по-скоро с чувство, как да кажа, на изпълнен дълг или на срам поглеждаме тези очи. Ами, ако беше времето, когато трамваите прерязваха така площа на паметника или когато някой отмъкна власт и мел, ще разбира се, веригите, за да си огради вилата, разбира се, изпитва срам. В наше време по-скоро гордост, отколкото срам, тъй като тези неправди са премахнати. Разбира се, има още много какво се желая, но както казах, завета е нещото, към което трябва да се стремим, а което на практика е неизпълнимо. Аз ви попитах преди малко и за темата за предателството. Да. Защото тя също е много важна в този тема. Контекст, особено днес много често се замисляме. Вие намеквате за това, че по време на тези освободителни борби, по времето на Левски и по-късно по време на Априлското въстание има много предателства, но пък, пак казвам, къде ги няма? Нима в френската съпротива нямаше предателства, нима в цяла Европа нямаше колаборационисти, нима в Норвегия нямаше собствено правителство, което беше прохитлериско, или във Франция, в Южна Франция, Виши, правителство на Виши не беше. Така че предателството очевидно е доминанта в човешката природа. От него не може да се отървем. Въпросът е да го сведем до поносими граници. Това е също като корупция. Замислила съм се, защо не знаем къде са гробовете на големите ни герои? Ами, те са расли в трудни и са умирали при трудни обстоятелства. Как да знаем къде е гробът на Левски? Нали, макар че много се спекулираше по този въпрос, след като той е обесен в късните часове, в едно гробище, където се обесват обикновено или се екзекутират престъпници, хвърлен е трупа или е заровен набързо. Такава е съдбата и на повечето наши възрожденци, които са имали нещастието да загинат в тази порода. Да, и съм чувала репликите, обаче така ли не се намери един българин, който да запази тялото и да го погребе някъде? И да се знае. Тук може много да се разсъждава. Защо, примерно, не го освободиха, когато той е бил екскортиран от малко за пиета? Нали? Защо неговите саратници не нападнаха конвой и не го освободиха? Защо? Или защо, както казахте вие, не се намери българин, който да припогребе останките и така нататък? Ами, аз си го обяснявам с този робски страх, насаждан поколение наред от българите. Имайте предвид, че след като османската власт разгромява българските комитети по времето на Филики и Тирия, т.е. в началото на 19 век, тя изземва цялото оръжие, въвежда един страхотен терор, много хора са осъдени на смърт и това за поколения наред насажда една страхова психоза в милиони българи. Т.е. те са расли с този страх. Това е робска психика. Не дейте забравя, това не е реакция на свободни хора. Това не е реакция на, примерно, на италианците, които по времето на хилядата на Гарибалди масово се включват, но Италия е друго, България е друго. Италия е първата страна, в която се развива градски живот, в която се развива национално самосъзнание, където почва Ренесанса и така нататък. България е съвсем друго положение. Когато казахте преди малко за завета на Апостола, но той е бил и завет и на редица други наши революционери и герои, всички българи в едни граници, в една държава, обединени, свободни и прочи. И виждайки сега разговорите ни, например, с Република Северна Македония, какво си мислите? На тема история говоря. Сега, мисля си, че националният идеал в 100% не може да бъде осъществен, защото никой на Балканите, пък и бих казал в по-широк кръг, не го е осъществил. Гърция ли го е осъществила? За много българи Гърция, да кажем, пример за някакво обединение, но Мала Азия тя е изгубила. Или, да кажем, Сърбия е осъществила този идеал. Ако погледнем на чертанията на Гаражанин, от 1844 тя е далеч от този идеал. Или Румъния, или тя си мисли, че Молдова е нейна, че унгарската част от това е нейна и така нататък. Тоест никой не осъществява националния идеал 100% и ние не можем да очакваме това нещо. Сега, що се отнася до Северна Македония, евентуално разговорите на по-приглушено ниво продължават.
аз поне така си мисля, макар че информация за това не изтича. Хубавото за нас е, че започна да се говори по този въпрос. Започнах да се обсъждат всички изявления на северномакедонски обществени дейци, политици или обикновени хора, които продължават да бъдат абсурдни, особено в мрежата. Примерно абсурдно е Бербатов да бъде македонски футболист, ако еди какво си не било станало, а сега е играл за татарите, т.е. ние сме татарите, да кажем. Или горенето на знамена. Ами къде горят знамена? Извинявайте много, ама знамена горят в Ливан, в Иран, в Пакистан. Т.е. в Европа такова явление няма. Аз поне не знам. Тези, които горят знамена, въобще не са за Европа. Или тези, които разрушават паметници, въобще не са за Европа. Ние героите си не можем да разделим. Аз за това ви попитах. В крайна сметка, вместо те да са някакси обединяващата... Ами, така би трябвало да бъде, но за съжаление не е така. Сега, ние не можем да разделим един Гоце Делчев. Някои от нашите колеги или са патриоти, или както щете ги наречете, много искат да се води диалог. С кого да водиш диалог? С тези, които фалшифицират? С тези, които не искат да признаят, че Гоце Делчев е българин? Независимо какво е правил после. С тези, които горят знамена, или с тези, които разрушават памет? С тях ли да дискутираме? С тях ли да бъдем диалогични? Аз мога да бъда диалогичен с човек, който изтъква научни аргументи. Човек, който фалшифицира, аз не мога да бъда диалогичен. Признавам го съвсем чистосърдечно. Но ако се върнем и назад в миналото, и тогава и Ботев, и Левски, и всички наши големи герои и революционери са говорили за великите сили, за влиянието им на Балканите, някак си остава как те са разпределили тук държавите една на друг и така нататък. Сега пак ли гледаме към великите сили, за да ни решат проблемите? За съжаление, много хора гледат към великите сили. Разбира се, разделят се по своите предпочитания. Някои са американофили. Европа как може да ни помогне в конфликта с Република Северна Македония? Като не се меси, защото в Европа има много хора, които още обичат бивша Югославия. Когато аз си спомням, вие сте млада, но аз си спомням, на времето Югославия беше нещо като регионална суперсила и да кажем, югославския тип социализъм или австромарксизма на практика се ползваше с така голяма популярност на ляво настроените хора в Европа. Продължава да бъде това, макар че те забравят, че Югославия отдавна е няма. Сърбия не е Югославия, Северна Македония пък съвсем не е Югославия, макар че се опитва да и подражава, макар че сърбофилството си пролича в последните стъпки на Северно-Македонското правителство. Общо взето, Европа може да помогне, като не се меси в този спор, по начина, по който го прави сега. Аз не искам те да бъдат пробългарски настроени, но не искам и да бъдат и северно-македонски настроени, защото те се опитват, аз поне такова впечатление, те се опитват да принесат някои европейски модели в нашата действителност, която не е същата. Примерно, опитват се да принесат модела на възникване на Белгия към нашата действителност. Припомням на зрителите, че Белгия възника 1830 година, нова държава, на базата на някаква регионална структура, която съществувала преди, която е полиетнична. Нали, има фламандци, има валонци, има не знам си какви. Това нещо обаче е неприложимо към българската действителност. Великите сили не толерират такава регионална структура на Балканите. Но когато, и трябва да вървим към финал, професор Митанов, да, когато говорим за това как исторически и знаем, и доколко знаем изобщо историческите събития, повтаря ли се историята? Как мислите? Ами това е една стара теория, че историята е цикличен процес. Още Жан-Батиста Вико го беше казал. Тя никога не се повтаря, според моето скромно мнение, тя никога не се повтаря 100%. Повтаря се на цикли, но те са, да кажем, както е казал Хегел, в развитието на циклите на духа, всеки следващ цикъл е на по-висша степен. Независимо, че някой много може да им се струва това регрес, но самия факт, че има нещо, някакво развитие, показва, че то е нормално, то е закономерно. Така че цикличност има, но тя не е 100%. Поне аз така си мисля. И друг Левски едва ли ще имаме някога, така да завършим? Той може да се е родил, но ние да не го знаем, тъй като обстоятелствата не са така драматични, както времето, когато е живял Левски. И дано да не бъдат никога повече. Разбира се. Добре, така, много ви благодаря, за този разговор в този ден. Малко по-късно отново, разбира се, ще погледнем и към центъра на София. Естествено, и днес там са така основните тържества.
чествания по повод 148 години от гибелта на Апостола на свободата. Сега обаче следва един социален разговор, така че останете с нас. Инициативен комитет, съставен от няколко граждани на Благоевград, искат провеждането на референдум на тема удачно ли е построяването на православен храм в района на кооперативния пазар в града. Комитетът е внесъл уведомление до председателя на Общинския съвет и кмета на Благоевград за иницииране на местен референдум. Какви са причините сдружението да иска провеждането на референдум, ще разберем сега от Йорданка Бакалска. Добро утро! Добро утро. Проблемът с изграждането на нов православен храм тук в Благоевград датира от доста време. Всъщност в централната част на града има само една единствена църква и при по-големи празници, а дори в делнични дни, тя не може да побере желанието на хората да посетят храма. При големи празници опашки се извива дори и в двора на църквата. Всъщност идеен проект има разработен за изграждането на нов църковен храм в района на пазара, където се намираме и ние. Както стана ясно, сформиран е инициативен комитет, който иска референдум. За какво точно и какви са притесненията на хората, сега ще разберем от председателят на инициативният комитет, Людмила Костадинова. Добро утро! Каква всъщност е вашата идея за провеждането на този референдум и защо смятате, че има нужда от него? Добро утро на вашите зрители. Преди да отговоря на въпроса, позволете ми да израза учудването си, че тук не виждам представители на общината, които бяха поканени. Къде се спотайва господин Тодоров, председателя на Общинския съвет, и къде е кмета, който изключително много настоява и стои зад идеята храм да бъде изграден именно на мястото на пазара. А всъщност вашите възражения какви са? Какви са вашите искания? Така, ние не оспорваме нуждата от нов храм в Благоевград, в никакъв случай. Единственият въпрос, който стои пред гражданите, е дали да бъде изграден именно на това място, на мястото на пазара. Може да погледнете мястото. Хората ги притесняват това, че града вече е презастроен. Няма свободно място, няма свободни площи в центъра на града. Това е въпрос. И искаме гражданите на града, жителите на града, да изкажат свободно мнението си. И техното мнение да бъде зачетено. А какво предстои от тук нататък? Каква е процедурата за този самия референдум? И всъщност, вие имате ли алтернативно предложение къде да бъде изграден този храм? Добро утро от мен. Ами, как да ви кажа, сега трябва да събереме подписи, горе-долу ги сметнахме, те са около 13 000, за да се даде старт на референдума. Сундирахме доста дълбоко мнението на хората и то е доста раздвоено, в момента обществото е раздвоено по повод на този храм. Другото мнение, което сундирахме и е правилно, все пак ние сме областен град. И като областен град ние да заслужаваме с такъв статут и голям храм да имаме. В момента храма, който е предвиден, е около 600 квадратни метра. Не. Даже и по-малко. Така. Другото, което учудва и нас, и гражданите, е това. Защото всички много добре знаем, че винаги търговците, нали, тичат при храмовете продават. Но за пръв път виждаме храм да тича при търговците. Защото представете си, е тук, сега да речем, вече храма е готов и точно на 20 метра от него с сергиите тук се продават домати, краставици, какво ли още не. Те по-добре в храма вътре да влезнат, да почнат вместо свещички да продават зеленчуци. Къде според вас трябва да бъде изграден този храм, ако не тук? Значи проектите са почнати преди 20 години. Имало е 4 предложения за строеж. Не знам на какво основание, еднолично ли се взима това основание да бъде тук на пазара. Вашето лично мнение какво е? Защо не трябва да бъде тук? Моето лично мнение е заради пазара. В момента може би ще убият малкия бизнес, който е останал на хорицата, които продават тук вънка на пазара. Сряда и събота мога да дойдете, да снимате, да видите, че пазара е пълен. И те ще го убият по този начин. Тоест новия храм в близост, според вас, ще пречи на малкия и средния бизнес в града, грубо казано. Абсолютно, на малкия и средния бизнес ще пречи и ще подпомагаме отново веригите. Бил или Калфант ли, едикой си. Да. Добре. А какво предстои от тук нататък? Кога започва събирането на подписите за референдума?
Събирането на подписите за въпросния референдум започва на 21 февруари, т.е. неделя. Условието е да съберем 20% съгласие, т.е. подписи, чрез подписка на жителите с изборни права. Това е. След това, за да бъде зачетен този референдум, ако евентуално се даде старт на такъв, трябва да имаме 40% избирателна активност. Като 50% от гласувалите трябва да бъдат единодушни, да или не. Кога е най-добре да се проведе според вас този референдум и сметнали ли сте какви суми, какви пари са необходими за провеждането му? Ами вижте, изискването на закона е подписите да бъдат събрани в продължение на 3 месеца. След това има процедура от 1 месец, в която Общинския съвет трябва да даде своето мнение и решение, дали въобще да има такъв референдум или не. След което от 45 до 60 дни се насрочва такъв, се определя дата. Средствата за референдума по наши изчисления и след сондиране мнението на общината е около от 100 до 200 хиляди лева. Сега, вчера внимателно гледахме пресконференцията на кмета, на която каза, че такива средства няма. Веднага може да му дадем идея откъде да ги вземе. Има отпуснати 500 хиляди лева, подчертавам, 500 хиляди лева за ремонт на клетката на лъва в зоологическата градина. Аз питам, а тая клетка позлатена ли ще бъде за тези средства? Мисля, че спокойно парите могат да се отклонят от там. Или приоритет са животните пред мнението и, как да кажа, интересите на гражданите, които са го избрали и които са му гласували доверие. Добре, благодаря ви. Ако се стигне до референдум, ще бъде ясно откъде ще дойдат тези пари. А сега тук е редно да кажем, че кметът инженер Румен Томов беше поканен да участва в това наше включване. Той обаче сметна, че не е необходимо да бъде част от този разговор, който проведохме. Каза, че вече има изготвен идеен проект за изграждането на православен храм тук в района на кооперативния пазар на Благоевград. Предстои изграждането на подробен устройствен план и ако Общинския съвет също е съгласен, се очаква през лятото да започне строежа на този храм. Дали това ще се случи или пък ще има референдум в Благоевград, предстои да разберем в близките дни. Благодаря ти, Йорданка. Да, ще разберем. За съжаление не чухме позицията наистина на общината, но се надявам, че пък страните са си говорили достатъчно на тази тема и са намерили най-доброто решение. Парламентът окончателно прие промени в Кодекса за социално осигуряване, с които се регламентира фазата на изплащане на пенсии от универсалните фондове. Иван Ейков е тук, за да обясни и без това доста сложните въпроси и изобщо схемата за изплащане на тези така наречена втора пенсия. Здравейте, господин Ейков. Здравейте. Това окончателно приемане означава, че повече наистина не могат да бъдат правени някакви подправки. Наистина ли е последното решение? Защото до момента ставахме свидетели на предпоследни по-скоро. Така е. Ами, за последното решение Кодекса за социално осигуряване е пред 2000-та година като последно решение. До сега има 198 изменения като последни решения. Така че не вярвам това да е съвсем последното решение, но и това не е толкова страшно. Това е нормално, това е процес, развива се, появяват се нови предложения, нови интереси се защитават от страна на хората. Така че важното е, че хванахме влака и то последния момент, минавайки покрай нас. Буквално в последния момент, да. Защото тази година първите жени на есен ще получат тази втора добавка. Преди месеци се говори за това, че те ще са ощетени. Сега така ли ще бъде? Бяха направени в рамките на близо 3 години на база на много сериозна дискусия. Нещо, което естествено, това е нормално, остана в страни от погледа на обществото до голяма степен. Бяха направени много дискусии, много разговори и определено от чисто експертна гледна точка мога да кажа, че това решение, което в момента беше създадено, е достатъчно добро за старт на процеса. Тоест, рисковете да бъдат ощетени хората, рисковете да не могат да си получат пенсиите, рисковете да не бъдат да бъдат лишени от ветрило от възможности, тези рискове не се сбъднаха. Така че от тази гледна точка мисля, че вървим добре, правилния път. Да, разбира се, че не трябваше да го правим 12 без една минута.
Но, както се казва, по-добре късно, отколкото никога. Нека да, така, да обясним и в конкретика нещата. Пожизнената пенсия ще има три варианта. Пожизнена пенсия без допълнителни условия, пожизнена пенсия с гарантиран период на изплащане и пожизнена пенсия, включваща разсрочно плащане на част от средствата до навършване на определената пенсионна възраст. Кой каква пенсия ще получава? Въпрос на избор ли или... Вие казахте в началото, че не е много ясно на хората. Значи, пенсионният модел не е аритметика. Пенсионният модел е математика и вероятно ще трябва и с годините постепенно от по-старото поколение на по-младото да се предават знания, опит по отношение на пенсионния ни модел. Така че надявам се, че тази тема ще бъде предмет на непрекъсната информация към хората. В това число и относно различните възможности, които се появиха. Те наистина са много. Ние сме свикнали в първия стълб, солидарната пенсия, там някой в закона, после администрацията на НОИ, ни казва, ете толкова е пенсията ти и край по въпроса. Докато тук се появява нещо, което не сме свикнали да го виждаме в пенсията. Появява се възможност за избор. Ти пред тебе ще има някакви опции и ти трябва сам с близките си, с пенсионния фонд, разбира се, съседни ще да кажеш кое е по-изгодно за теб. Така че ще има три опции. Те самия избор на тези трите големи опции, като кога мога да ги нарека, не е много, как да кажа, свободен избор. Той е предопределен от това колко пари си е натрупал. И ако говорим с цифри от гледна точка на днешния ден, защото тези цифри ще се променят през годините, естествено, човек трябва да знае, значи първата информация, която трябва да има, е колко са му парите в пенсионния фонд. Това означава дали са повече от 900 или по-малко от 900. Кога можеш да разбереш колко пари имаш в пенсионния си? Във всеки един момент. Значи може всеки един от тези близо 4 милиона души, които вече са осигурени в универсалните фондове, могат по всяко време да поискат информация от своя пенсионен фонд и да я получат. Първото обаче, което трябва да знаете, кой им е пенсионния фонд, защото за съжаление все още има хора, които не знаят кой им е пенсионния фонд. Надявам се, че сега вече интереса ще се събуди. Но независимо от това, че могат всеки един момент да получат тази информация, най-важно е да получат информацията преди да излезат в пенсия, защото тогава трябва да правят избора вече. Колко време преди да излязат в пенсия? На предишния ден. Буквално. Могат и по-рано, разбира се, защото от размера на парите, които има съответният човек, това са негови лични пари, собствени пари, с такива пари, които ги има в банката, дюшека и така нататък. Той трябва да отиде и да получи информация колко са му парите. И в зависимост от това колко са му парите, вече той стои на един кръстопът и тръгва в различна посока. Ако парите са му под 900 лева, дълги години безработица, не е бил в България, не са му правили осигуровки, работил сивата икономика, различни причини. Ако са му под 900 лева, този човек може да поиска парите да си ги вземе на куп. Просто отива и казва, дайте ми парите. А ако са 900 и повече от 900, той може да получи тези пари на базата на договор с пенсионното дружество на няколко транша. Не еднократно, казва, искам ги по 200 лева, по 100 лева, по 300 лева да си ги получи. Ако парите са му толкова, че той може да получи срещу тях пожизнена пенсия, той ще избере, естествено, сигурно, ще избере този вариант. И тогава пък, когато избере пенсия на базата на парите, отново се отваря една врата пред него за нови три избора. Какъв вид пенсия да получи? Пенсиите са, вие правилно ги отбелязахте, отново зависят от неговия избор, свързани са с срока на изплащане, свързани са с гаранции, които той може да поиска. Така че, затова казах, ето това ще е новото, с което хората ще се сблъскат. Те искат някой, кажете ми каква ми е пенсията. Не, ти всъщност сега ще трябва да кажеш сам какво всъщност искаш на базата. Това притеснява най-малко хора, защото трябва наистина да управляват парите си. Василена Йорданова ви пита, баща ми е категориен пенсионер.
Пенсионира се на 52 години. След пенсиониране започва работа и част от заплатата му отива в пенсионен фонд. В момента на 59 години. Какво се случва с парите във фонда, ако напусне работа? Кога и при какви условия може да ги получи? Дали можете да отговорите на този въпрос? При всички положения, тези негови пари на бащата на нашата зрителка са си негови пари. Дали ще работи или няма да работи, това е. Ако аз работя и имам пари в банката, това не означава, че като спра да работя, банката ще ми прибере парите. Тези пари са негови лични и той ще може да ги получи тогава, когато ще придобие, ще изпълни изискването само за възраст за трета категория. Когато навърши възрастта, която се иска към конкретния момент за трета категория, той може да отиде в пенсионния фонд, свой универсален пенсионен фонд и да каже, айде сега да видя какви са ми парите. И от тук нататък прави този избор, за който преди малко говорихме, на базата на парите, които има. Така че няма да загуби нищо. Това са лични негови пари. Те и на всичкото отгоре, те не зависят от... Идват избори, ще обещая майка си, баща си, нали, само и само да ме избереш. Но господин Нейков, много нещо. Се говорише за това как самите фондове управляват тези средства. Каква е тяхната доходност? Кой печели всъщност, пенсионера или частния пенсионен фонд? Да. При всички положения това е може нещото... Може ли да фалира, извинявайте, също така за въпроса? В един момент цял живот трупаш този фонд и изведнъж да, казва, че го няма. Значи, ние направихме преди 20 години, направихме един модел, който според мен съдържа в себе си максимални гаранции. Може да фалира пенсионно-осигурителното дружество, но не и пенсионния фонд. Защото парите на хората, които са в пенсионния фонд, това е самостоятелно юридическо лице. Различно от пенсионно-осигурителното дружество. Дружеството като всяко търговско дружество наистина може да фалира. Пенсионния фонд не може да фалира, защото парите на хората не стоят в дружеството. Те стоят в фонда и се влагат в различните инструменти, било в депозите, било в държавни ценни книжа, било в акции, такива, каквито се предвиждат по закона. То управлява тези средства. Ами ако не ги управлява добре? Сега, значи, ако не ги управлява добре, няма да нарастват парите. И за това беше предвидено в това изменение, което сега беше направено, беше създадена една разумна гаранция. Ако в резултат на управлението, в резултат на кризи, ние от 2000-та година преживяваме трета криза сигурно вече, ако в резултат на тези икономически кризи парите на хората, които са в тяхните сметки, намалят в резултат на инвестицията, пенсионно-осигурителното дружество е длъжно да извади свои пари и да допълни парите на хората до брутния размер на вноските. Измислям си, имам 1000 лева като вноски, в резултат на лошо управление или в резултат на криза те станали 800 лева в един момент, който се пенсионирам. И тогава дружеството е длъжно да извади собствени пари и да ги направи най-малко 1000 лева. Тези мои пари и на базата на 1000 лева да ми определи пенсията. Това е важно уточнение. Да. А що се отнася до така нареченото прехвърляне на партидите? Другото нещо, което постоянно будеше въпроси. Кога и колко пъти това може да се случи първо? Кога е последния срок? И може ли веднъж частен фонд към НОИ и след това отново да решим от НОИ към частен фонд? Да. На последния въпрос, ако отговоря, да, възможно е това двустранно движение. В смисъл, мога да се прехвърля парите от пенсионния фонд, от капиталовия пенсионен фонд, личните си пари, да ги прехвърля в моята сметка, всъщност не е буквално сметка, но да ги прехвърля като да породят за мен права в първия стълб в НОИ. Мога след време, ако променя мнението си, мога да върна обратно парите от НОИ в пенсионния фонд. Но забележете, не мога да взема парите си по първия стълб, т.е. парите, които са внасени за пенсия от НОИ, не мога тях да ги прехвърля в втория стълб. Мога само в НОИ. Да. В НОИ всъщност няма пари. В НОИ има права. И от тази гледна точка няма как да прехвърля права в един финансов инструмент. Затова могат да движа само тези пари, които са се натрупвали в универсалните фондове. Истинските пари, тях могат да ги движат в двете посоки. Колкото до въпроса ви за момента, сега тук беше направено нещо в вчера, окончателното решение, което вероятно ще бъде едно от първите неща, което ще бъде дискутирано след 2-3-5 години и може би ще се променят нещата. По причини, които още не мога да разбера, поне не виждам логиката, беше взето решение
човек да може да си мести парите от първия и втория стълб, от първия в, да, от втория в първия стълб, някакъв период от време преди да излезе в пенсия. Сега ще са там 3-4 или 6 месеца, да речем, до първи, от 1 юли преди да излезнат от 1 септември първите жени в пенсия. После ще стане една година, па 2 години, па 5 години. Ние отново внасяме в съзнанието на хората някаква яснота. Чакай сега, да ги места, да не ги места, изтича ми срока. Няма предвидимост. Защо? Имаше толкова разумно предложение от експертите, бе хора, дайте възможност на осигурените лица до последния ден, утре излизам в пенсия, днеска да си преместя парите. Или обратно, да не ги преместя. Защо слагате този срок? Няма логично обяснение. Аз смятам, че с времето тази дискусия ще продължи. Но сега, или закон, както казвам, може да е лоша, ама е закон, сега хората до 1 юли ще имат възможност, ако решат да направят такова преместване. След това... Това важи за тези хора, които ще се пенсионират, започват от тази година да се пенсионират. След това всяка година трябва да следят как, в какъв период преди излизането в пенсия ще могат да местят. Значи, аз си представям как стоя вкъщи и гледам календара и идва времето, не идва времето. Това е несериозно. Хората не го правят така. Затова смятам, че дискусията ще продължи и моето лично предложение е да се даде до последния момент право на хората. Това са тяхни пари. Защо им казваш, няма да го решаваш това нещо? Или другото, което не направиха, а трябваше да се направи вече много години, това е решаване, възможността хората да участват персонално в управлението на парите. Това са така наречените мултифондове. Хората да казват, искам тия пари, 500 лева в тия ценни книжа, 1000 лева в Мерцедес. Да, това е въпрос вече другите... и на култура на поведение. Изобщо, разбира се. Правиш. Много кратък отговор ви моля, господин Нейков, като говорим за управление на собствените ни финансови средства. През годините можем ли да променяме вноската си, така че в един момент да имаме повече пари накрая? Можем. Вноската се определя на базата на заплатата. Ако не расте заплатата, ще не расте и осигуровката. Но това става административно. Ние не можем сами да кажем повече. Да, това може да го правим в третия стълб, доброволното осигурение. Там колкото искам, толкова мога да внеса. Да. И тъй като знам, че ще ми кажете довиждане, искам да кажа нещо, държа да го кажа, просто чисто човешки. Един човек и неговия екип имаха изключителна заслуга за това, че вчера стигнахме, пак казвам, качихме се в последния вагон, на последния влак и спасихме много интерес на хората. Това е доктор Хасан Адемов и неговия екип. Ако не бяха тези хора, нямаше да имаме вчера този закон. Най-веднъж и с него сме коментирали тук тази тема. Вчера видяхме, той отговаряше и на въпроси от парламентарната трибуна, така че да, поне има вече на каква база да се стъпва. Надяваме се, че от тук нататък нещата ще са по-добре, а не по-объркващи. Благодаря ви много за този коментар в нашото студио. Завършваме с нещо, което е и нашето благодаря към хора, които в трудни моменти помагат. 2020 година бе изключително тежка, но въпреки това пожарникарите показаха, че могат да изпълняват най-важните задачи. Да се грижат за здравето, живота и имуществото на хората. И с тези думи именно вътрешния министър Христо Терзийски вчера поздрави наградените пожарникари. Сега ще разговаряме с един от наградените, инспектор Явор Генов. Добро утро и честита награда. Добро утро на вас и на всички зрители на БНТ 1. Важна ли ви е тази награда или всъщност по-важното е тогава, когато направите подобно добро и срещнете благодарственост от хората, благодарност от хората? За мен лично тази награда е една изключителна гордост, едно огромно щастие и радост, че моята работа е оценена с най-високата оценка. Но разбира се, благодарността на хората я виждаме всеки ден в очите. Колегите от пожарогасителна дейност ежедневно са един вид герой. И те виждат благодарността на хората всеки ден. Има ли ситуация, която няма никога да забравите? Нещо, което сте направил през изминалата година и ще остане завинаги в спомените ви? Моята работа е свързана с извършването на комплексни контролни тематични проверки, проверки по различни строителни обекти, разглеждане на строителни книжа. Но миналата година така имах две ситуации, които са, нали, запомнящи за мен. Едната
След получаване на сигнал за пожар в жилищна кооперация, аз и началник група пожарогасение в град Плевен се отзовахме на място и констатирахме, че има пожар на първи етаж в жилищната кооперация. Наложи се незабавна евакуация на цялата сграда. Извършихме незабавната евакуация, като всички живущи от сградата ги отдалечихме на безопасно място от нея. Не знам какво ме накара, но реших да проверя и мазите на тази жилищна кооперация. Там установихме, че има две момичета, които въобще не знаят да създават ситуация и пожара. Изкарахме го от сградата и ги предадохме на Центъра за спешна медицинска помощ. След което в продължение на 2 часа помагах на моите колеги от пожарогасителна дейност до пълното потушаване на пожара. Някога страхувало ли сте, така като ви слушам, така напълно нормално разказвате за тези случки, но в крайна сметка вие рискувате живота си. Изпитате ли страх? Страх винаги има, но работата се превръща в едно ежедневие и просто страхът отминава и отдалеността към работата надмогва страха. За нас е най-важно да видим как хората безопасно напускат сградата и човешки живот е на първо място. А вашето семейство, когато им съобщихте, че сте решили да станете пожарникар, как реагираха? И кога решихте да станете пожарникар всъщност? Винаги съм искал да стана пожарникар. Всичко започва от преди 15-16 години, когато бях част от младежките противопожарни отряди Млад огнеборец. И си казах, ще стана пожарникар. Завърших езиковата гимназия в град Ловеч, завърших академия на МВР и вече 7 години служител в районна служба в пожарна безопасност за защита на населението Плевен. Изключително обичам работата си и съм изпълнил своята мечта да получа тази висока оценка от както от главната дирекция, така от регионалната дирекция град Плевен и районната служба град Плевен. Благодаря ви много. Пожелавам ви успех. Пожелавам ви още успехи всъщност професионални, защото това означава, че сте помогнали и на повече хора, така че бъдете здрав. И надявам се с по-малко рискови ситуации за вас и вашите колеги. И завършваме днешното предаване, уважаеми зрители, с честванията и отбелязването на 148-та годишнина от гибелта на Васил Левски. Разбира се, традиционно на 19 февруари най-вече много хора се събират пред паметника на Апостола в центъра на София. Показахме ви картина на живо оттам. Ето и сега отново. А другото място, което и ще проследим и по-късно в ефира на БНТ е Карлово. След малко там ще започне или вече е започнала панахидата в памет на Васил Левски. Днес именно с тази тема беше свързана и нашата анкета в Фейсбук страницата ни. Попитахме ви дали се чувстваме родолюбци и дали възпитаваме в патриотизъм своите деца. Илян Димитров коментира, че за съжаление само на 19 февруари се сещаме и до там. Ирина Радева смята, че Левски нашата памет и съвест и наистина е така. Виждаме, че и в този час много хора продължават да се тичат до паметника на Левски в столицата. Вярвам, че това се случва в други градове на страната и да отдават своята почит към делото на Апостола. Още е картина и разбира се всички чествания в страната и в новините по света и у нас. А сега какво ще има в 100% будни? Ще разберем от Стефан Щерев. Добро утро, Хриси. Ние също сме готови така да отразим, да обърнем внимание. Разбира се, днес е много специална дата. Ще се включим на живо от Националния военно-исторически музей. Ще разкрием историите зад малкото останали лични вещи на Апостола Васил Левски. Разбира се, ще обърнем внимание на много други теми, като например появи се робот-свещеник в Япония, изкуствен интелект, преподавател. Въобще как иновациите влияят на религията и образованието днес. Ще имаме уроци по градско градинарство и ще обиколим света от дивана в хола. Една нова мода онлайн пътешествие. Останете с нас от 9 до 11. Добре, благодаря ти, Стефане. Всъщност, нека да завършим и с една снимка, която ни беше изпратена и наистина е нещото, което си заслужава днес по този начин да сложим точка на предаването. Татяна Босилкова
герой, баща на своите деца. Ето така възпитаваме в патриотизъм. И така трябва да бъде. Благодаря ви, че днес започнахме деня си заедно. Хубав ден!